Анет Мари прокълнати души и сангрия. Хласове магия. Хласове магия. Спирител. Психика. Аркана. Демоника. Елементария. Митичен. Личност с магически способности. МПД – Магипол. Организация, която регулират митиците и техните дейности. Роч. Митик, който живее в нарушение на законите на МЕПД. Никога не бях виждала Врана и Чук. Толкова пълна, но и толкова тиха. 51 души седяха около масите в кръчмата или на столовете на бара, и всяко лице беше обърнато към източната стена. За някой от тях в очите им се криеше страшна сянка небойните митици. В очите на други имаше ярка искра на очакване любителите на адреналина а в неколцина предпазливо безпокойство по-мъдрите, по-възрастни членове, които знаеха, че това не е нормално това не беше просто среща. Това не беше просто работа. Подобно на останалите членове на гилдията, погледът ми беше прикован към Дариус, който стоеше с лице към мъжете и жените, за които беше създал дом. Благодаря ви, че дойдохте в толкова кратък срок. Мрачните му думи се носеха и стаята. Трябва да обсъдим спешен въпрос, който ще засегне всеки член на тази гилдия. Подпряла лакти на коленете си, потърсих намек за обичайното му тихо забавление не успях да открия такова. Мнозина от вас са запознати с инцидента от преди 8 години, известен като изтреблението на Енрейт, при който в Орегон бяха открити 11 демонични магове и бяха унищожени от ключовете на Соломон. Демоничните магове от Енрейт бяха част от по-голяма организация, наречена Дворът на Червената кралица. Поради липса на по-подходящ термин това е секта – култ към демоните. Преди малко повече от седмица разследване – предприето от няколко наши членове, разкри повече. Погледът му прекоси стаята. Дворът на червената кралица оцеля след изтреблението на Енрейд и е активен през последните 8 години. Освен това, култът вече се е установил във Ванкувър. В стаята се разнесе жужащ шепот, но той замлъкна, когато Геме продължи. Тази група е изключително опасна. Не е само, че умеят да се крият пред очите на всички – но сред членовете им има призоваващи изпълнители, които не се съобразяват с разпоредбите на ППД. И както демонстрираха в Орегон, те знаят как да създават демонични магове. Ако култът е във Ванкувър, това означава, че по всяка вероятност и във Ванкувър имат демонични магове. Очаквах нова вълна от шепот, но никой не прочисти гърлото си. Разбрах защо. Маговете демони бяха най-страшният вид митици. Човек, обладан от демон, с достъп до магията на демона и с голяма вероятност да изпадне в жестока лудост. Да, те бяха кошмари от най-лошия вид. Необвързаният демон беше по-разрушителен, притежаваше по-голяма магия в допълнение към зверската сила и почти неубиваемото тяло. Но от маговете демони се страхуваха повече, защото опасността им беше скрита зад човешко лице. Можеше да прекараш години в компанията на магиосник демон. И ако той не използваше демоничната си сила, никога нямаше да разбереш. Погледът ми се плъзна към Мита, който седеше на стола до моя. Езра наблюдаваше Дариус с обичайното си лице. След седмица внимателно разследване, продължи Геме. установихме, че има 8 заподозрени сектанти. Въпреки, че все още не сме разкрили крепостта им, подозираме, че броят им е много по-голям. А неизвестен процент от тях може да са демонични магове. Утре сутринта ще предам разследването ни на полицията, след което техните агенти ще поемат ръководството. Ще бъдат въвлечени множество гилдии, включително, най-вероятно, неместните ловци на демони, като ключовете на Соломон. Но Ванкувър не е отдалечено място като Енрейт, където жертвите на битката се ограничават до култисти и бойци от гилдията. Ръцете ми се свиха в юмруци. Жертви от страна на сектанти, включително родителите на Езра. Оказа се, че ключовете на Соломон не са избили невинни семейства в Енрейт, но между прекалено антидемоничните им членове, които се бяха опитали да убият Езра, и наочаквано продемоничните им членове, които се бяха опитали да ме убият, не бях техен фен. Врана и Чук нарича Ванкувър свой дом вече повече от 50 години. Погледът на Дариус пронизваше всеки член на гилдията, един след друг, докато говореше. И ние няма да позволим нито на демоничен култ, нито на външна гилдия, търсеща награди и слава, да го унищожи. Защитата на нашия град ще изисква всеки един от вас, независимо дали сте медиум, алхимик, учен, чирак или боен митик, който ще стъпи на бойното поле. За да победим демоните и демоничните магове, ни трябват оръжия. Нуждаем се от артефакти. Имаме нужда от отвари трябва да анализираме миналите дейности на култа, възможните му ресурси и ефективните стратегии за убиване на демони. Всеки тук може да допринесе със своето време, енергия, находчивост и уникални таланти. Той разгърна папката си. Подготвили сме екипи, които нашите офицери ще ръководят. Няма да изискваме от никого да влезе в битка, ако предпочитат да не го прави, но очакваме от вас да подкрепите самишлениците си по всеки възможен начин – докато сме изправени пред най-опасната мисия от десетилетия насам. Първият ни екип, воден от първия офицер Жирар, ще набави и изгради арсенал от оръжия, артефакти и алхимия, които да използваме срещу сектата. Вторият ни екип, воден от табита, ще събере и анализира минали изследвания, бойни техники и казуси, свързани с демони и демонични магове. Третият ни екип, ръководен от Феликс, ще се занимава с логистиката и комуникациите, свързани с немагически доставки. А четвъртият ни екип, ъгълчето на устата на Дариус се повдигна, ще бъде ръководен от новоповишения ни четвърти офицер Арон Синклер. В залата се разнесе изненадана тишина, след което избухнаха радостни възгласи и аплодисменти с максимална сила, когато всички се обърнаха към меднокосия пиромак, седящ от другата ми страна. Той се усмихна и махна с ръка – а аз се засмях на необичайното самодоволство в изражението му. Аарон, обади се Дариус над шума, ще наблюдава бойното обучение, което ще включва стратегии и оръжия, предоставени от другите екипи. Ръкопляска и ентусиазирано, погледнах покрай Аарон към мястото до него, нетърпелива да разбера какво мисли за това един тъмнокос, хладнокръвен електромагиосник. Гледката на празния му стол ме удари в корема. А Аарон най-накрая беше получил повишението си и благодарение на Маки Кокай не беше тук, за да го поздрави. Моята роля, каза Дариус, ще бъде да наблюдавам офицерите и да координирам работата с другите гилдии във Ванкувър. Утре ще посетя окото на Один, рицарите на Пандора, големият гримор и морските дяволи, за да говоря с техните управители. Заедно ще защитим нашия град. Времето е от съществено значение. Дариус обобщи следващите ни стъпки, след което прочете определените членове на всеки отбор. Аз бях разпределена в екипа на Феликс. Езра и почти всички бойни митици, което беше почти половината гилдия, бяха разпределени в екипа на Аарон. Надявах се, че Дариус е съобщил на Феликс, че няма да мога да помогна. Защитата на Ванкувър от двора на Червената кралица беше на първо място в списъка ми с задачи, но главният ми приоритет беше да спася Езра от обвързващия душата му договор с Етеран. След това можехме да помогнем на нашата гилдия да унищожи култа. И техните лидери, Ксанте и Ксевер. Менталистът, който беше въвлякал семейството на Езра в сектата, и призоваващия, който го беше превърнал в демоничен мак, заслужаваха да бъдат изпечени на шиш с открит огън. Когато срещата приключи и стаята се разнесоха разговори, аз се насочих към Аарон. Хеме, повишение, ударих го по рамото. Защо не ми каза? Това се случи едва вчера. Усмихна се той. Но така или иначе щях да го запазя в тайна, само за да видя изражението на лицето ти, когато Дариус го обяви. Честито човече каза Езра и се наведе около мен. Знаех, че рано или късно ще се случи. Изражението му стана замислено. Кай ми дължи 50 долара. За какво? Попита подозрително Аарон. Обзаложих се с него, че ще станеш офицер, преди да навършиш 30 години. 30? Но Кай смяташе, че ще ти трябват още 5 до 10 години, за да придобиеш наистина умение да мислиш, преди да запалиш нещата. Аарон изкриптя. И когато Езра се усмихна в отговор, диафрагмата ми се завъртя по стомаха. Човек би си помислил, че след 8 месеца, излагане на усмивките на Езра, вече ще съм се обезчувствила, но тук преминавах през процес. А именно Езра, когато бях опознала през тези 8 месеца, се променяше, развиваше се или, може би, се събуждаше. Сякаш усетил мислите ми, несъответстващият му поглед се обърна към мен. Стомахът ми направи още една акробатика. Аарон. Летисия се прехвърли, следвана от половината от екипа на Аарон. Значи вече си офицер, а? Високият хидромагиосник го погледна с настървение – вероятно си спомни няколко предишни инцидента, които по някакъв начин бяха завършили с Аарон, залят с вода, след което изпука кокалчетата си. Какъв е планът за обучение? Първата стъпка е да се сформират екипи с правилен баланс между силните и слабите страни за борба с изпълнители и демонични магове, отговори Аарон. Първо ще се съсредоточим върху защитата, а след това ще тренираме най-ефективните начини за убиването им. За да не изтощаваме себе си и магията си. Какво не можеш просто да изпепелиш демоните с неудържимия си огън? Измърмори Сеара, най-малко любимата ми руса, ученичка магиосница. Андрю стрел на по-младата жена с потискащ поглед. Ще искаме да нанесем колкото се може повече щети, а огънят е добър вариант. Можем да помолим алхимиците да ни направят огнени бомби и някакви гадни димни бомби добави Ген с обичайната си доза вулгарност. Заслепете гадовете, за да не могат демоните да ни плюят, като проклети прасета. Но трябва да можем да виждаме какво правим, възрази Даран. Да ги обезкървим би било по-добре. Трябва да планираме най-лесните начини да прережем вените на някой от тях. Аарон вдигна ръка, призовавайки за тишина, и всички се подчиниха мигновено. Но преди да успее да проговори, от задната част на групата се промъкна друг глас. Тези тактики, вероятно, няма да проработят. Събралите се митици се огледаха объркано, търсейки източника на лекия алтов глас. После се разтвориха, за да разкрият младата жена, която стоеше зад тях, толкова дребна, че беше невидима. Робин Пейдж примигна совоподобно, когато всички я погледнаха. Какво знаеш? Попита Даран, като запази подигравателния си тон, достатъчно фин, за да не му се обиди никой, никой освен аз. Ядосано отворих уста. Аз съм демоничен изпълнител. Робин вдигна очилата си нагоре по носа. Но съм сигурна, че и твоят опит е валиден, даран. Задуших се от смях, докато магиосникът стискаше зъби. Робин се обърна към Аарон. Огънят може да изгаря законно контрактувани демони, но поне един култов демон е толкова свободно контрактуван, че може да владее магията си. Огънят може да го направи по-силен. По-силен? Попита Аарон безучастно. Демоните могат да превръщат топлината в магия. За да ги изгориш, ще трябва да приложиш топлина по-бързо, отколкото демонът може да я абсорбира. Тя потупа замислено брадичката си. Алистър може да го направи, но не съм сигурна за обикновения огън. Вгледах се в нея всички останали също се взираха или сканираха кръчмата за въпросния вулканомък. Студът може да убие само тежко ранен демон. Робин прибра косата си за тухото. Обезкървяването също няма да подейства много добре. Кръвта им е гъста и бързо се съсирва. Дори дълбоките рани спират да кървят в рамките на няколко минути. Тогава как ще ги убием? Избухна Даран. Хеме. Робин се замисли за момент. Вампирска слюнка – няколко от нас си размениха объркани погледи. Ако инжектираш демони с голяма доза вампирска слюнка, добави тя, те се сриват. Аарон потърка задната част на врата си. Колко е голяма доза? Хеме. Примерно, няколко супени лъжици. Камеран прокара ръка през косата си в знак на неудовлетвореност. Откъде да вземем толкова много вампирска слюнка? Напоследък едва ли можем да намерим един вампир? Даран поклати глава. Броят им спадна рязко след декемврийската вълна. Ще проверим вампирските плюнки, каза Аарон. Но както винаги при демоните, най-добрият ни залог е да премахнем изпълнителите и това ще бъде нашият фокус. Благодаря за съветите, Робин. Тя се усмихна и докато Аарон питаше кой има опит в борбата с изпълнителите, аз се промъкнах през групата до Робин. Можем ли да поговорим? Прошепнах прикимването и свързах ръцете ни и я насочих настрани от групата на бойните митици. Всички останали в кръчмата също се бяха групирали, започвайки ранна подготовка за една от най-опасните операции на гилдията. Погледът ми се плъзна по тях, докато минавах, алхимиците, сред които и сребристо лилавата коса на Синър, се бяха присъединили към Рамзи, Линдън и Уелдън, които бяха добре запознати с артефактите. Други познати лица изпълниха стаята, и в гърдите ми се разнесе стягане. Дали исках твърде много, за да изправя тази гилдия от неудачници срещу двора на червената кралица? Тори? Осъзнах, че просто стоя там, а ръката ми е закачена за тази на Робин. Приориентирах се, завих в един тъмен, тихъгъл и освободих ръката й. Има ли новини? Не беше нужно да ме пита за какво говоря. Все още не. Работим по въпроса беше минала цяла седмица, откакто и бяхме дали култовия гримор, за да може да намери начин да спаси езра. Колко време отнемаше да се прочете том с сложни заклинания, написан на мъртъв език? Добре, може би очакванията ми не бяха съвсем справедливи. Това не е прост процес, добави тя шепнешком. Знам, че си нетърпелива, тори, но доколкото мога да кажа, отприщването на демоничен мак никога не е правено преди. Разбирам. Проверих още веднъж, дали никой не е достатъчно близо, за да ни подслуша. Просто на Езра не му остава много време. Въпреки, че изглеждаше достатъчно стабилен, новото му сътрудничество с Етеран ме накара да се притесня. Бяхме заложили всичко на култовия гримуар и ако Робин не успееше да намери отговорите на време, цялата ни борба щеше да е напразна. Единствената ни друга възможност беше демоничният амулет – но след като бяхме станали свидетели на ужасяващата смърт на един демоничен магиосник под негово влияние, никой от нас не искаше да експериментира с мистериозните му сили. Намерихме ритуала на демоничния маг в гримуара. Робин забърса подгава на половера си. Това е сложен набор от заклинания. Мислехме, че тялото на гостоприемника действа като инфернос, но като гледам ритуалите, изглежда по-скоро като кръг за призоваване след като един демон е в кръг за призоваване, единственият начин да го измъкнем е да унищожим кръга или да го преместим, докато е в инфернос. И така, какво? Езра трябва да погълне инфернос. Очите й се присвиха при това предложение. Е, не. Инферносът трябва да пробие същността на Езра, а не само тялото му. Душата му, промълвих аз. Онзи бивш магиосник, с когото говорихме, каза, че някои хора вярват, че демонът е в душата на човека. Тя кимна. И в това е проблемът. Но трябва да има някакъв начин. Ще продължа да се опитвам, а Изилас ще ми помогне. Искаше ми се да задам още хиляди въпроси. Например, как и помага демонът и защо е в незаконен договор с него, но това не беше времето и мястото за тази дискусия. Тя оправи веришката на врата си, инферносът беше скрит под половера й. Още не знам как ще изглежда, но спасяването на Езра ще включва някакъв ритуал. Ще ни трябва уединено място, където да създадем кръг от демони. Можеш ли да ни намериш такова? Изправи гръбнака си. Да, мога да го направя. Ако там има съществуващ кръг, това ще ни спести известно време. Оставете го на мен. С бързо сбогуване, тя побърза да намери Амалия, оставяйки ме сама в притъмнения ъгъл на кръчмата Звъртящ се ум. Не можех да помогна с гримуара, но сега имах работа. Да осигуря тайно място, където да извършим ритуала, който щеше да разкара демона от мак. И още по-добре, ако той включваше предварително направен кръг на демоника. Стига да имах и най-малката представа откъде да започна да търся. Ударих решително и умрук в дланта си и се обърнах с намерението да се присъединя към Мезра и Аарон в бара и се врязах право в някого отскочих и се хванах за облегалката на един стол. Жертвата на сблъсъка ми се съвзе с малко по-грациозно поклащане. Примигнах към нея. Здравей, Сабрина! Откъде идваш? Точно оттам. Тя наклони глава към екипа на Феликс и се усмихна вяло. Радарът ми загадаене на гръбначния стълб изпищя. Бледата руса коса на Сабрина беше прибрана на небрежна конска опашка, а гримът ти се състоеше от точна линия – Спирала и може би гланц за устни, което, тъй като обикновено изглеждаше готова за фотосесия, подсказваше, че нещо не е наред. В комбинация с бледия и тен и начина по който веждите й бяха притеснено смръщени, дори когато се усмихваше, веднага се притесних. Последния път, когато я бях видяла да изглежда толкова разстроена, тя се беше промъкнала в гилдията по време на блокирането на необвързаните демони, за да ми прочете късмета тя не само беше предсказала, че Езра, Аарон и Кай ще ме напуснат и вероятно ще умрат, но също така беше предсказала, че мога да променя съдбите им с едно важно решение. Как се чувстваш? Започна тя като опитът и за разговорен тон бе разрушен от целенасочения начин, по който се взираше в лицето ми. Говорила ли си с Езра? Въпросът извучеше безобидно, но това беше тема, която избягвах на всяка цена, т.е. чувствата последния път, когато разговаряхме сериозно, тя ме беше предупредила да се отворя пред Езра, преди да е станало твърде късно. Да, признах неохотно. Казах му, че го обичам. Е, добре, писах му. Писала си му. Защо е този скандален тон? Изглежда, че той нямаше нищо против. А и си говорихме по телефона. Значи вие двамата вече сте двойка? Е, не. Не. Хеме. Сложно е. Има нещо такова. Ъъъъ". Когато се отдръпнах, нещо в изражението й предизвика нови тръпки по гърба ми. Сабрина, знаеш ли нещо? Лицето й пребледня още повече от нездравата бледност, която вече имаше. Не, искам да кажа, че картите никога не са конкретни, но понякога виждам неща, завърши тя несигурно. Какви точно неща беше видяла? Не исках да ловя информация в случай, че й дам отговори, които не са и нужни. Мислех си, че, може би, тя скръсти ръце. Да ти прочета нещо? Току-що ми беше дала много по-добра причина от обикновено да откажа. Не можех да я накарам да отгатне тайните на езра. Може би друг път, Сабрина. О, тя повяхна. Добре, разбирам. Ще, ще се върна при екипа си. Вината проби дубки в червата ми, докато тя се обръщаше, а аз бях почти прекалено разсеяна от собствените си притеснения, за да забележа, че е протегнала ръка към лицето си. Втурнах се след нея и хванах китката й, като я дръпнах към себе си. Сълзата, която се канеше да избърше, се стичаше по бузата й. По дяволите Сабрина. Потърсих лицето й по-внимателно. Какво става? Нищо. Когато не се помръднах, очаквайки истински отговор, тя се размърда. Просто картите. Знам, че не обичаш гадаенето, затова се опитвах да го игнорирам, но имах тези сънища и просто, но всичко е наред. Не е нужно да ти чета. Тя се принуди да се усмихне, а смелото й лице бе отслабено от треперещите й устни. По дяволите. Бях склонна да мисля за магията като за нещо, което митиците могат да контролират, маговете и техните стихийни сили магиосниците и техните внимателно съставени заклинания, алхимиците и техните специално приготвени отвари, но бях видяла достатъчно, за да разбера, че не всички магии са такива. Каквато и да е мистериозна сила, която задвижваше магията на Сабрина, тя съществуваше извън нея, а тя беше само проводник. Обгърнах с ръка тесните и рамене, издърпах я до далечния ъгъл на бара и я насочих към едната табуретка. Картите ти имат ли друго послание за мен? Плъзнах се на мястото до нея. Не е твоя грешка, но мразя как винаги са лоши новини. Каквото и да се случи обаче, то така или иначе ще се случи, отбеляза тя. Картите може да ти помогнат да се подготвиш. Именно за това са предназначени да внесат разбиране, така че когато предизвикателствата стигнат до теб, да си готова за тях. Тя беше права. Картите не бяха причината за проблемите. Те бяха ранно предупреждение и щях да бъда глупачка, ако пренебрегнах всичко, което можеше да помогне на мен и на всички останали да оцелеем, каквото и да се случи. Добре, насилих се. Да го направим. Тя ме прецени, а помиглите и полепнаха блестящи сълзи, след което посегна към чантата си. Извади стето си и го разгъна от черната копринена кърпа. Златната шарка на гърба на картите проблясваше, докато тя разбъркваше с максимална скорост, а след минута подреди тестето грижливо и ми го предложи. Започнах да разбърквам. Картите се плъзнаха под ланите ми, а краищата им се притиснаха във върховете на пръстите ми. Усещането за картите изтласка всичко останало. Пълната кръчма изчезна от съзнанието ми. Шумните разговори заглъхнаха до далечен тътен. Очите ми бяха затворени, но не помнех да съм ги затваряла. Какво е в сърцето ти, Тори? Шепотът на Сабрина стигна до ушите ми, смесвайки се с шумоленето на картите, което беше погълнало вниманието ми. Съсредоточи се върху това, позволи му да те изпълни. Какво имаше в сърцето ми? Отговорът беше прост, лесен езра. Умът ми се завихли от мисли за него, за култа, който бе променил живота му, за миналото му и несигурното му бъдеще, за Етеран и смесването на духовете им за това как да го спася, преди да е станало твърде късно. Топли, меки ръце обгърнаха моите, разстоянието между дланите ми. Сабрина насочи картите надолу към масата. Разцепи тестето. Все още затворените ми очи разрязаха тестето. Изтегли карти. Колкото искаш. Плъзнах първата карта и тя изчезна изпод пръстите ми, когато тя я взе. Плъзнах още една, после още една. Още две, когато отново докоснах тестето, не почувствах нужда да тегля още карти. Отвори очи, тори. Отвори ги и светлината, шумът и суетата на заведението ме удариха като шамар по лицето. Примигнах бързо, дезориентирана, сякаш се събуждах от транс. Странно. Никога до сега не бях изпадала в такова състояние по време на четене. Сабрина беше сложила петте карти на масата между нас, подредени във формата на знак плюс. Това е кръстосано разпределение на взаимоотношенията. Сърцето ти е погълнато от някого, от връзката ти с него. Не можех да споря с това. И двете знаехме, че съм обсебена от Езра. Когато не протестирах, тя кимна. Тогава нека започнем. Първата карта представлява теб, Тори. Тя вдигна картата от дясната страна на разтланото поле, но когато я обърна, тя се изплъзна от пръстите й. Картата се приземи на един заострен ъгъл, завъртя се в неуверен кръг и падна с лицето нагоре, перпендикулярно на останалата част от разпръскването. Илюстрацията с мастило изобразяваше гола жена с венец от цветя в косата, която държи челюстите на лъв. Под нея имаше една единствена дума. Сила. Това е настрани, отбеляза Сабрина. Е, да. Защото ти е изпусна. По време на четене няма случайности. Тя изучаваше жената, която се бореше с лъвове в изправено положение, тази карта означава смелост, състрадание и увереност в себе си, а в обърнато – слабост, неадекватност и съмнение в себе си. Мисля, че обърнатата карта означава, че двете ти страни воюват една с друга, тори. Умът ми веднага прескочи до бойния ми колан в шкафчето ми долу, чието турбички бяха празни от магия. Сега ще разгледаме човека, който поглъща бъдещето ти тя обърна картата от противоположната страна на кръста, разкривайки познат рогат дявол, който държи в вериги гол мъж и жена. Дяволът. Прекрасно. Дяволът се беше появил в четенето, което предшестваше нападението на ключовете на Соломон миналия Хелоуин, бягството ни от града и близката смърт на Езра. Отново, изръмжах аз, защо колодата ми казва едно и също нещо два пъти? Не е така. Виж, тя завъртя пръста си над нея. Този път картата е обърната. Вместо да е окован, субектът се освобождава. Обръщането означава свобода, освобождаване и възстановяване на контрола. Хвърлих поглед към демоничния маг в другия край на стаята. Добре, какво следва? Основата на вашата връзка. Тя обърна картата в горната част на кръста. На нея имаше колело, заобиколено от четири същества. Ангел, Орел, Бик и лъв – колелото на късмета. И какво означава това? Тя се вгледа в картата, очите й бяха отдалечени. Съдба, възможност, къде е разликата, сили извън човешкия контрол, вечно въртящото се колело на промяната. А, погледът ти се фокусира. Това означава съдба, шанс и промяна. Това са нещата, които са ви събрали заедно. Вие взаимно сте катализатор на промяната. Обгърнах се с ръце, Потискайки треперенето. Следващата карта Твоят подарък. Тя обърна картата, за да разкрие влюбените, голи мъж и жена, страстно преплетени. Уау, уау, бузите ми се нагорещиха. Твоите карти прескачат. Аз не съм. Не е буквално. Тори прекъсна ме Сабрина, а забавният блясък смекчи тревогата в очите й. Влюбените предполагат хармонично равновесие, но и избор. За какво? Зависи. Често става дума за обвързване, но може да означава и избор между противоположни сили. О, ура! Ръката й се плъзна към последната карта, която се намираше в основата на кръста, но тя не я докосна. Това е резултатът, нали? Предположих. Моето бъдеще. Част от мен искаше да скочи от масата и да избяга от стаята, преди тя да обърне тази карта. Но знаех, че е по-добре да остана не можех да бъда сигурна, че съм избрала да отида с момчетата, когато бяха избягали от града миналия Хелоуин, заради четенето на Сабрина, но ако не бях в изоставения склад онази нощ, бърк и кохортите му от ключовете на Соломон, щяха да убият Езра, а най-вероятно и Аарон и Кай. Не можех да рискувам да не видя тази карта. Подготвих се и я изчаках да я обърне. Тя ме погледна, поеси дълбоко дъх и обърна картата. Това не беше картата Смърт, нито пък горящата кула от първото ми четене. Беше такава, каквато никога не бях виждала преди, а иллюстрацията й разкриваше дърво в формата на кръст, на което виси човек, обърнат с главата надолу за единия глезен. Около главата му блестеше ореол, а изражението му беше страшно спокойно, въпреки затрудненията. Обесеният човек. Леката ми надежда, че това не е лоша новина, Угасна при тихото и промърморване. Какво означава това? Кажи ми го направо, Сабрина. Означава жертва. Обземе ужас. Дали говорим за жертва от рода на трябва да се откажа от алкохола за един месец или за нещо друго? Погледът ти се отклони от моя. Няма как да бъда сигурна. Но можеш да предположиш с помощта на гадател, нали? Предпочитам да не се отклонявам от указанията на картите тъй като собствените ми пристрастия могат да ми повлияят. Сабрина. Изчаках, докато тя ме погледна. Знам, че не съм била най-добрата в чуването на бъдещето си, но сега се вслушвам. Знаеш, че има нещо, което се случва. Нещо друго, освен всичко това. Махнах към кръчмата. Гърлото й се размърда, докато преглъщаше. Наведох се напред. Това е живот или смърт, Сабрина. Прехапвайки долната си усна, тя съзерцаваше картите. А челото й бе набръчкано от тревога. Накрая се изправи на мястото си. Добре. Тя сложи ръце на масата от двете страни на картите, свити пръсти и длани, насочени към тях. Държеше се напълно неподвижно, дишаше бавно и за втори път съзнанието ми за кръчмата избледня. Около нас настъпи тишина. Пълна, невъзможна тишина, нарушавана единствено от барабанния ритъм на сърцето ми и тихите вдишвания на Сабрина. Тя издиша с дълъг дъх. Клепачите й се спуснаха и зениците й изчезнаха, като се търкулнаха назад в главата й. Атмосферата стана тежка. Космите по тялото ми настръхнаха, а по кожата ми преминаха тръпки, докато върху мен се стовари неосезаема тежест. Възприятието ми за кръчмата, за облицованите стени и дори за стола, на който седях, стана още по-далечно. Сабрина не помръдваше, гърбът й беше твърд а сухожилията в тънките и китки изпъкнали. Докато разтревоженият ми поглед скачаше от нея към картите, дяволът привлече вниманието ми. Мастилените линии на иллюстрацията се размиха. Устните на съществото сякаш се движеха с се ехидно съскане. Веригите, които държеше, дрънчаха безшумно, а голите мъж и жена, които държеше в плен, се гърчеха. Приличащият на компас, диск на картата колелото на късмета, се въртеше успокоително. Влюбените се галеха един друг. Жената на силата разтвори челюста на лъва, после се поколеба. Челюстите му се затвориха. Обесеният мъж се завъртя бавно на висящото си въже, докато не се показаха ръцете му, прибрани грижливо зад гърба му. Докато се въртеше, от клоните на голямото дърво падаха листа, но когато лицето му отново се показа, очите му бяха затворени. Вече нямаше изражение на спокойно съзерцание – а на безжизнена физиономия на смъртта. Дъхът ми се пресече в гърлото, а в гърдите ми се надигна паника, докато се увеличаваше напрежението. Иллюстрациите сякаш се разшириха, дяволът се наведе напред от обърнатата си карта, клоните на дървото на обесения се разпростряха върху плота. Жената с ръка, попаднала в челюстите на лъва, ме погледна и лицето й се превърна в мое лице. Някой навлезе в нашия тих балон на гадаене. Кръчмата отново избухна в съществуване, а аз се отметнах назад върху стола си, като почти го преобърнах. Стаята се завъртя бясно, преди да се успокои. Сега дишай дълбоко, Сабрина. Бавно. Така е по-добре. Задъхана примигнах, за да прочисти обърканото си зрение. Новодошлият беше. Дариус. Той стоеше до мястото на Сабрина, с една ръка притискаше тила й, а с другата нежно издърпваше ръцете й от картите гръдният и кош се надигаше, докато вдишваше въздух, очите й бяха стиснати, а лицето й изкривено, сякаш изпитваше болка. Когато дишането й се забави до по-нормален ритъм, Дариус я свали от стола. Нека да намерим тиха стая за теб. Добре, тя кимна разтреперано. Той погледна през рамо, а сивите му очи бяха мрачни. Тори, ще прибереш ли картите й? Можеш да ги оставиш в кабинета на Клара. Да, добре, Гледат безмълвно как той отвежда, но преди да направят повече от няколко крачки, се откъснах от мястото си. Чакай, те спряха. Препънах се и хванах Сабрина за ръката. Това бъдеще, което току-що, нещата, които видях, Сабрина, мога ли да го променя както миналия път? Моят избор ще го промени ли? Като държеше ръката на Дариус за равновесие, тя отново затвори очи. Не, прошепна тя. Колелото се върти сега изборът е негов и ти не можеш да го промениш. Но паниката ми се изостри. Сабрина, това не може. Изтегли последната карта, Тори. Ще видиш. Дариус я поведе на страни. Стоях там, а ръцете ми трепереха, докато ги гледах как прекосяват стаята и тръгват нагоре по стълбите в кръчмата кипеше оживление, докато екипите се подготвяха за предстоящия сблъсък в двора на червената кралица, мрачно весели в решимостта си да защитят града си. Втурнах се обратно към бара. Петте карти в кръстосаното разпределение се бяха върнали в първоначалното си състояние, отново не повече от обикновени парчета картон и мастило. Протегнах ръка към тестето, което чакаше на две купчинки. Пръстите ми увиснаха над следващата карта. Стиснах сърцето си, Взех я и я хвърлих надолу. Позната иллюстрация изпълваше лицето на картата, а под нея беше изписана една единствена дума Смърт. Сигурна ли си, че не искаш да изчакаш докато? Всичко е наред, Аарон. Ще се справим. Издърпах ключовете от ръката му. Престани да се тревожиш. Застанал от до отворената шофьорска врата на джипа си, пиромагът се намръщи към мен и езра, после въздъхна. Добре, добре. Но бъдете внимателни. Винаги съм внимателен, каза Езра с онзи мрачен тон, който не даваше никаква представа дали се дразни или не. Мръщенето на Аарон се задълбочи. Той примигна между нас, след което се обърна на пета и се запъти към входната врата на гилдията, за да се присъедини към останалите офицери за ранното сутрешно събрание. Междувременно аз и Езра щяхме да довършим работата, която Робин ми беше възложила. 20 минути по-късно спрях джипа на паркинга на гробището Капилановю. Когато преди две седмици се бяхме появили в търсене на леговището на сектата, то беше град на призраци, без умисъл за игра. Днес обаче десетина коли чакаха шофьорите си да се върнат. Паркирах в най-отдалечения край и излязох. Ранният февруарски вятър пощипваше бузите ми, докато проверявах дали бойният Миколан е скрит под подгава на якето ми. Макар че миналата седмица бях върнала пистолета на Джастин, оръжията не ми липсваха. Не само, че коланът ми беше презареден с алхимични бомби и нов пейнтбул пистолет, взет назаем от Линдън, но и най-накрая имах върнат артефакт. След срещата в петък вечер Лим беше доставил месинговите ми боксове, в чийто метал беше вградено заклинание за усилване на силата. Уелдън, който беше значително по-малко надежден от ученият по аркана, все още не беше изработил заместващо заклинание за нападане за мен. Езра, за съжаление, нямаше оръжие, което да носи. Макар, че предвид двойната му магия, вероятно нямаше нужда от такова. Свързах ръцете ни, докато вървяхме по една от многото пътеки, които водеха през малки полета с плоски надгробни камъни. Покрай нас мина двойка на средна възраст, чието лица бяха натежали от скръп. По-далеч едно семейство се беше събрало около друг знак един старец седеше сам на една пейка, с букет бели маргаритки в ръка. А в овехтелите му черти се четяха хиляди спомени, докато той гледаше към далечните дървета. Плъзнах ръката си по ръката на езра и преплетох пръстите ни. Никога не бях губила близък човек заради смъртта. На света нямаше гробове, които да означават нещо за мен, но само на 16 години Езра беше загубил всички, които някога е познавал. Какво се е случило с телата им? въпросът излезе от устата ми, преди да успея да го спра. Езраме погледна. Чии тела? Твоите? Твоите родители? Знаеш ли? Непотърсените тела се погребват на част на земя, управлявана от полицията. Не знам къде. Вероятно в Орегон. Когато това приключи, Били искал да разбереш къде са те. Той обмисли въпроса ми, докато се движахме по пътеката. Насочвайки се към гората в северния край на гробището, може би някой ден, пръстите ми се стегнаха около неговите. Противно на волята ми, картата Смърт се плъзна в съзнанието ми, последвана от обесения човек, чието лице беше празно и спокойно в смъртта. Жертвоприношение. Сега това е неговият избор. Езра. Думите не ми стигнаха. Какво е има? Спряхме в края на гората. Другите посетители на гробището бяха далечни фигури. А единственият звук беше шумоленето на клоните от студения вятър. Търсейки очите му, отворих уста. Но отново не можех да говоря. Не знаех какво да кажа. Как можех да изисквам от него да не прави жертви? Можех да го помоля да спре да диша. Ако приятелите му бяха в опасност, той щеше да направи всичко, за да ги защити. Той прокара палеца си по ъгълчето на устата ми, сякаш за да разтрие намръщената ми физиономия. Какво става, Тори? Аз аз просто. Поех си дъх. Нищо. Но имам един въпрос. Какъв въпрос? Тръгнах нагоре по пътеката, търсейки мястото, където си бяхме проправили път в хръсталака. Знаеш ли всички онези неща, които Робин обясни за демоните, които се подсилват от топлината? Знаех, че всичко винаги изтива, когато използвам силата на етеран, но не знаех защо. Той поклати глава с раздразнение. Ако бях разбрал, че демоните могат да превръщат огъня в магия, щях да го спомена отдавна. Хубаво, че Етеран те запозна с това. Той никога не е бил свободен със знанията си. Не се шегувам. Чутовен ход. Етеран. Езрасва си вежди. А сега ми кажи какво наистина не е наред, Тори. Глупости. Трябваше да знам, че няма да мога да го отклоня толкова лесно. За щастие току-що бяхме открили пътеката от преди две седмици в гората – и аз се проврях през клоните. Скърцащите стъпки и чупещите се клонки потвърдиха, че езра е точно зад мен, вероятно чудейки се на каква странна допирна точка е попаднал мозъкът ми. След текстовите ни признания в любов и онази разпалена целувка на паркинга на гробището двамата се зра, нямахме време или уединение, за да поговорим наистина. Между новата ни оговорка с Робин и това да помогнем на Дариус да се подготви да поеме – и да свали. Съда, бяхме твърде заети. И както казах на Сабрина, всичко беше толкова. Сложно. Освободих се от дърветата и когато излязох на поляната, в мускулите ми се появи напрежение. Спомените за паническото ни бягство ме удариха силно. Аарон едва ходеше, кайкосаше силно, езра светеше с демонична магия. Кенотафът вече го нямаше. Пърчетата от разбитата статуя на ангел лежаха сред щупените колони а изветрената чаша, която той държеше, беше паднала на страни близо до разчленената й ръка, сякаш се беше протегнала към нея. За разлика от времето, когато си тръгнахме, подземното стълбище не беше напълно погребано. Някой беше разкрил входа на прохода, но ние знаехме, че трябва да очакваме това. Дариус не беше пренебрегнал това важно място. На сутринта, след като го бяхме открили и едва се спасихме с живота си, Дариус... Жирар и Алистър бяха претърсили отломките вътре. Но Ксанта и Ксевер бяха премахнали всичко важно, с изключение на кръга за призоваване. Не, че са могли да го опаковат и да го изнесат, но все пак. Главният управител беше разположил екип за наблюдение в гробището, който да следи за завръщащи се култисти, но никой не се беше появил. Култът беше изоставил леговището си. Точно за това е зра и аз бяхме тук. Извадих фенерчето от колана си. Да започнем. Води. Тръгнах надолу по стълбите, като внимавах да не се спъна в отломките. Няма ли да е страхотно, ако трябва да използваме кръга за призоваване на култа, за да те разкултуриме? Иронията е сладка. Етеран и аз може да сме го повредили, каза Езра, визирайки битката си с мощния демон к север. Ако е оцелял, обаче, ще бъде. Той прекъсна, когато стигнахме дъното. Осветих със светлината си пещерния вход към мястото. Почти твърде лесно. Завърши той сухо. Стиснах челюстта си. По дяволите, стъпките ми оттекнаха шумно, докато пресичах към кръга, който се надявах да е оцелял, но не. Перфектният кръг за призуваване се беше превърнал в натрушени отломки. Дариус ми беше казал, че кръгът е непокътнат което означаваше, че е бил разрушен в някакъв момент между посещението му в подземното леговище и сега. Но нашата гилдия е наблюдавала мястото. Как по дяволите съдът се е промъкнал тук, без нашите хора да го забележат? Дървеният ултар също беше разрушен, а каменната катедра, където бях намерила култовия гримуар, беше разбита. Доста гневно, помислих си аз. Как ли са реагирали Ксанте и Ксевер, когато са разбрали, че сме им откраднали гримуара от защитната му котия, нещо ми подсказваше, че лидерите на култа не са били доволни от това. Извих врата си назад. Ксанте и Ксевер дори бяха махнали аленочервените кристали от колоните и бяха свалили гублените с сигили. Говорим за ефективно почистване. Дали Ксевер беше впрегнал на работа ранения си Демон, след като бяхме избягали? Почти ми стана жал за демона. Почти Мислиш ли, че са напуснали Ванкувър изцяло? Попитах, като ритнах парче камък. Не беше останало нищо, което да подсказва, че тук е действала секта. Може и да са преместили Върховния съд, но се съмнявам, че Ксевер все още е готов да напусне. Той работи върху нещо. Това, с което помагаше на Робин, нали? Езра Кимна. Той е адски решен да се добере до. Силната вибрация на телефона ми изпълни помещението, и аз трескаво бръкнах в джоба си, очудена, че тук долу има някакъв обхват. Измъкнах телефона, намръщих се на непознатия номер на екрана. После го вдигнах до ухото си. Ало, Тори, попита дълбок глас. Кой е? Блейк. Примигнах. Блейк, като терамага от ключовете на Соломон, колко блейкове познаваш? Заляме облегчение. Не бях чула и дума от или за терамага откакто бяхме избягали от штаба на ключовете, оставяйки го окървавен на пода. Толкова се радвам, че си жив. Нисък, безпардонен смях. Казах ти, че няма да умра. Макар, че да остана жив, се оказа по-трудно, отколкото очаквах. Какво имаш предвид? Всъщност това е причината да се обадя. Извадихме четирима членове на ключовете, покварени от сектата, но не ги изловихме всичките. Изблик на адреналин ме заля. Има още, поне още един. След като ти си тръгна, едва не ме убиха три пъти, преди да успея да се измъкна от Солт Лейк Сити. Сега се укривам, но вече е твърде късно. Твърде късно? Някой разпространи слухове в гилдията, че страдам от посттравматично стресово разстройство след изтреблението на Енрейт. И след като живях сам на мястото на нападението в продължение на 8 години, най-накрая съм се бил пречупил. Членството ми в гилдията е временно преустановено и има награда, за да ме предадат за собствената ми безопасност, или поне това твърдят те. Езра се вгледа в лицето ми, вероятно разчитайки ужаса по чертите ми. По дяволите, Блейк, ако те хванат, ще бъда мъртъв, преди някой да разбере, че това е подставена работа. Да, знам. Не се притеснявай, добре съм скрит. Има ли някой в гилдията ти, който може да ти помогне? Той въздъхна. Мислех, че знам на кого мога да се доверя, но вече не съм сигурен в никого. Написах всичко и го изпратих на моя ГМ, но не знам дали ще стигне до него. Не е добре. Притискането на съда беше като опит да задържиш вода в ръцете си. Нямаше начин да я хванеш в ръце. Тя просто се изплъзваше. Мога да говоря с моя Геме, казах аз. Обзалагам се, че той ще може да се свърже с теб. Твърде рисковано, прекъсна ме Блейк ключовете нямат никакви следи за убийците, които са убили Ръсел и офицерите. Не можеш да им дадеш никаква причина да подозират твоята гилдия. Ние не сме убийци. Ние бяхме. Това няма значение. Ако клетите картици успеят да убедят гилдията да се обърне срещу един от собствените си членове, те могат да убедят ключовете да се обърнат и срещу вашата гилдия. Преглътнах трудно. Обаждам се, за да предупредя теб, и самишлениците ти от гилдията да си пазите гърба. Стойте далеч от ключовете и стойте далеч от този култ. Е, ами не е толкова просто. Оказва се, че съдът на най-високо ниво, как го нарече Езра, Върховният съд, допълни той. Точно така. Върховният съд е тук, във Ванкувър. Всъщност, в момента стоя в леговището им. Леговището им от преди две седмици, когато го разкрихме, трябва да кажа. Блейк замълча за миг. Защо по дяволите сте в тяхното леговище, бивша Бърлога? Изоставиха го, след като нахлухме. Нашата гилдия го наблюдава от две седмици, но няма следи от култисти. Терамага измърмори. Култът се опитва да ме убие, защото знам за тях. Те ще се опитат да убият и теб. А ти им го правиш адски лесно. Тук няма никой, Блейк. Забрави ли за менталиста? изръмжа той дори само да се разхождаш на открито, е опасно. Намръщена погледнах към езра. Така или иначе ще си тръгнем сега. Нещото, за което дойдохме тук, беше провалено. Добре. И що ми излезете, върнете си задниците в гилдията. Махнах на езра да ме последва и тръгнах през помещението. Ти си ужасно властен, знаеш ли? Ще ми благодариш, когато не умреш. Току-що ти обясних как сектантът се опитва да ме убие, помниш ли? Да, да. Тръгнах нагоре по стъпалата, с телефона в едната ръка и фенерчето в другата. Значи ще останеш да се криеш, нали? Можеш просто да седиш спокойно, докато моята гилдия се справи с култа. Твоята гилдия е, не само моята гилдия. Сивкавата слънчева светлина разцъфна през стълбището и аз изгасих фенерчето си, докато бързах към приятелското сияние. Ще получим помощ и от други гилдии. Мислиш ли, че това ще е достатъчно? Нашият гем е по принцип е гений. Главата ми изкочи от потъналото, в земя стълбище, и аз изкачих последните няколко стъпала. Ако някой може да се справи това, тори, на няколко стъпала под мен езра ме хвана за краката. В същото време нещо падна покрай лицето ми. И едно въже се стегна около горната част на ръцете ми. Някой зад мен ме издърпа нагоре от дупката, изтръгвайки краката ми от хватката на езра. Хвърлих се надолу върху отломките, парчета скали се забиха в гърба ми през коженото яке и на сантиметър от носа ми се появи лъскава стомана. Непознатият, който се извисяваше над мен, насочи острието на дългия си меч към гърлото ми. Пулсът ми се удреше в студеното стоманено острие на меча. Свиващият натиск на въжето се вряза в лактите ми, притискайки ръцете ми отстрани, а другият му край беше в свободната ръка на мечоносеца. Набитият мъж с късароса коса, който стоеше близо до рамото ми, ми беше напълно непознат. Ами и по дяволите. Блейк се беше оказал прав. Телефонът ми вече не беше в ръката ми и нямах представа дали разговорът ни все още е свързан. Езра, излязъл наполовина от потъналото стълбище, стоеше неподвижен, а погледът му се стрелкаше между острието в гърлото ми и похитителя ми. Най-накрая се срещнахме, е не аз без да помръдна, се напрегнах да видя говорещия. Втори мъж, висок и тънък като релса, стоеше точно отвъд руините на кенотафа, скръстил ръце на тесните си гърди. Той не носеше онова толкова елегантно алено на метало на злодеянието на двора, но беше вдигнал качулката на якето си, а сенките покриваха по-голямата част от лицето му. Но ти вече не се казваш така, нали? Добави мъжът. Кой си ти? Гласът на Езра, беше страшно спокоен, но по земята около него се образуваше слана. Магна до ни помоли да разговаряме с теб. Страхува се да се изправи пред мен. Мъжът се усмихна. Тя е заета жена. Сигурен съм, че е така. Много се радваме, че си оцелял, е не аз, каза култистът, като звучеше по-скоро кисело, отколкото възхитено. Ако знаехме, че си избягал от Енрейт, щяхме да ти подадем гостоприемна ръка за подкрепа още преди много години разбира се, тънките устни на мъжа потрепнаха надолу, докато се опитваше да разчете плоския тон на езра. Сега искаме да подадем тази помощ на ръка на едно благословено дете на богинята. Благодаря ви. Приемам. На поляната настъпи тишина и въпреки меча, опрян в юголарната ми вена, почти се разсмях на осезаемото объркване на култистите. Поемаш ли ангажимент да се върнеш към пътищата на двора? Попита несигурно водещият култист. Абсолютно. Трябваше да ме поканите по-рано. Езра изкачи последните няколко стъпала, като запази движенията си бавни, след което се завъртя към мен и русокосия мошенник. Тори също ще дойде, тя искаше сама да изпита светлината на богинята, откакто и разказах за нея. О, да! Запиши ме! Езра вдигна ръка към мен, сякаш посочваше удивителната Тори Долсън и нейното горещо желание да стане сектант изражението му беше смътно приятно и само защото го познавах толкова добре, видях лекото стягане на челюстта му. Той изпука пръсти в свит и умрук и изблик на вятър удари мечоносеца. Той и острието му отлетяха назад, а аз се претърколих в обратна посока. Изправяйки се на крака, прескочих по тъналото стълбище. Езра ме хвана по средата на скока и ме преметна зад себе си. Миг по-късно слабият култист, набитият мечник, и третият митик ни обградиха в полукръг на 15 метра. Това ще бъде единственото ти предупреждение. Ледено проговори слабия култист. Върни се в двора или няма да имаме друг избор, освен да ви накараме да замълчите. Багряна светлина се разгоря по пръстите на езра и се изкачи по китките му. Продължавай тогава. Накарай ме да замълча. Може би не оценяваш последиците от действията си. Ние ще. Езра вдигна ръка с разперени пръсти в лявото му око пламна алена светлина, а от бланта му изригна вихър от магия, който се втвърди в шестоъгълно заклинание. Устните му се изкривиха в насмешка, култистът отметна качулката си назад и разкри дълго лице с плоски скули и очи, обсипани с червено. Човекът беше демоничен магиосник, а аз стоях на грешното място. В никакъв случай не исках да бъда толкова близо до дуел с демонична магия. Трескаво размахвах ръце, опитвайки се да разхлабя въжето, което прекъсваше кръвообращението под лактите ми. Демоничният мак, култист, оголи зъби. Ти си Вундеркинд, е не аз. дете на богинята в истински съюз с нейния сервос. Можеш да станеш първият истински апостол на богинята в живата памет. Ще го заизхвърлиш ли? Заклинанието на езра пламна по-ярко, а когато заговори, гласът му бе заразен от акцент. Попитай твоя сервос, какво мисли за отвратителната ти приказка? Изръмжа той. Ти ейч и тат хайнун, ейч артир, това е много важно, за да можеш да се възползваш от него. Сиянието в очите на демоничния магиосник, култист, проблесна по-ярко и мъжът стисна зъби. Мечоносецът се втурна към Езра. Езра се завъртя с невероятна скорост и изпусна заклинателните си копия от пурпурна светлина но мечоносецът вече беше сменил посоката и се отклони, а атаката го пропусна. Паднах назад. Хоши! Тя изкочи от чантата на колана ми, а сребристото и сияние ме заля. Свали това въже от мен. Казах и бързо, като все още отстъпвах, докато тримата култисти заобикаляха езра, никой от тях не желаеше да попадне в обсега на атаките му, но това нямаше да продължи дълго. Тя се скри зад мен и усетих силно дърпане на въжетата, които притискаха ръцете ми отстрани. Демоничният мак култист се загледа в езра, после вдигна ръка. В отговор, ново заклинание се промъкна през ръката на езра. Демонът мак се издигна към езра, след което се отклони в страни, когато езра хвърли строя червена сила. Тя премина покрай култиста, удари се в земята и избухна в дъжд от буци пръст. Въжето около ръцете ми се отпусна. Езра се завъртя на пета, и се хвърли към демоничния мак култист. Третият мъж се хвърли в атака и когато мечоносеца вдигна оръжието си, аз се впуснах в действие. Хайде, Хоши! Тя ме изпревари и светкавично мина покрай лицето на мечоносеца, като го накара да се дръпне настрани. Сложих месинговите си боксове на пръстите си, когато мъжът се завъртя към мен, а смъртоносното му острие се насочи към гърдите ми. Вкопчих се в краката си. Докато той се спъваше от изненада от неочакваното ми движение. Аз изпънах и умрук и скрещях. Ори амплифицо! Боксовете ми се удариха в капачката на коляното му с ужасяващо хрущене. Кръкът му отлетя назад, от удара, което го накара да се преобърне. Върху мен. Въздухът се изтръгна от дробовете ми, когато той ме изравни с тревата. Ударих лакът в мекото място на торса му, след което се изтласках нагоре и настрани, за да го изхвърля от себе си. Той се претърколи на страни, държейки се за крака, с бяло лице и изпъкнали очи. На няколко крачки от него Хош стискаше острието на меча му и го влачеше по земята, докато се носеше назад. Докато скачах нагоре, детонация от червена сила отново ме изхвърли от краката ми. Съкрушителна вълна от пурпурна магия се разнесе от езра и отхвърли нападателите му назад. Двамата култисти се забиха в земята. Орица лареца лигине, изпъшка третият от него се издигна дим с кафяв оттенък. Той се разнесе из поляната, покривайки 10 пъти повече квадратна площ от димните ми бомби. Зрението ми се замъгли и аз се изправих в неуверен пристъп. Хоши! Появи се светещата й форма и тя размаха опашка. Мощен порив на вятъра ме връхлетя, но мъглата почти не се раздвижи. Стъпките се разнесоха шумно и аз се напрегнах. Появиха се две сенки, едната с блестящи червени очи, култистите. Магиосникът сграбчи новоизлюпения си приятел, а демоничният маг се завъртя към мен. Не помръднах, болезнено осъзнавайки, че той може да ме убие, преди да успея да извадя пистолета си за пейнтбол. Хоши се приближи, а страхът и танцуваше в съзнанието ми. Магът демон се охили, после се изгуби в мъглата. Двамата му слуги се втурнаха след него, като се подкрепеха един друг. Изстрелях се на крака и измъкнах пайнтбол пистолета си, но те вече бяха изчезнали. По дяволите, езра, изкрещях. Той се втурна от мъглата, лявото му око светеше. Къде са? Посочих посоката, в която бяха изчезнали. Натам той се поколеба, после поклати глава. Това заклинание обърква въздушната ми магия. Не мога да усетя движенията им. Тогава ще ги намерим по старомодния начин заявих аз и тръгнах напред. Направих две крачки, преди той да ме хване за ръката и да ме дръпне назад. Не, трябва да ги оставим да си отидат. Какво? Защо? Защото мисля, че искат да ги последваме. Мръщенето му се задълбочи. Или, може би и не, но те искат нещо. Те дори не се опитваха да ме убият. Магът демон не използва магията си. Прибрах оръжието си в кобура, докато стомахът ми се свиваше от студен ужас. Тогава какъв беше смисълът да ни правят засада? Не знам, но не искам да влизаме в поредния капан. Съдът беше добър в залагането на капани. Въпреки, че нашата гилдия наблюдаваше това място за някакви признаци на активност на сектата, изглежда, че вместо това сектата ни шпионираше. И колкото и да мразя да отстъпвам, трябваше да се съглася с оценката на Езра. Преследването им беше глупаво, особено когато бяхме само аз и езра срещу друг магиосник демон. Но какво искаше сектантът? И получи ли го? Гореща вода се спусна по лицето ми и се плисна по раменете ми. С наведена назад глава, вдишвах парливия въздух, опитвайки се да успокоя напрегнатото, сърбящо безпокойство в гърдите ми. Имаше ли момент, в който страхът, ужасът и спешността претоварваха организма ви и вие преставахте да ги усещате? можеше ли това да се случи? Изтръпването би било подобрение на това безкрайно чувство за обреченост. Затворих очи срещу пръските, протегнах сляпо ръка и завъртях крана. Температурата на душа се повиши с още един градус, заплашвайки да изгори кожата ми. Топлината ме обля, нещо, което да усещам освен разтърсващите емоции. Вчерашното нападение в гробището, не беше най-страшното нещо, на което бях ставала свидетел или в което бях участвала, откакто попаднах в този таен свят на митове и магии, но то потвърди подозренията ни, че във Ванкувър има поне още един демоничен мак. Когато езра беше единственият демоничен мак, когато познавах, неговата плашеща сила беше специалното ни оръжие. Сега тази разрушителна демонична магия беше и оръжието на враговете ни какво щеше да стане, ако бяхме успели да разкараме Езра от демоничния магиосник? Той щеше да получи най-голямото понижение на силата в света, превръщайки се от неудържим образец на разрушението в среден аеромак. А култът все още щеше да се опитва да го убие. Знаеше твърде много от техните тайни. Телефонът ми, който стоеше на плота в банята, извъня силно. Игнорирах го, като се попарвах като умар и се надявах топлината да успокои нервите ми той извъня още два пъти и когато все още не отговарях на този, който искаше да му обърна внимание, започна да звъни отново. Изругах, бутнах нейлоновата завеса и пуснах прилив на студен въздух в парната вътрешност на душа. Грабнах телефона си, потърсих бутона за отговор с мокрия си палец, след което натиснах високоговорителя. Дано да е хубаво. Изръмжах на нещастния обаждащ се. Прекъсвам ли нещо? Отговори Езра а течащата вода заглушаваше гладкия му глас. Раздразнението ми изчезна. Под душа съм. О, хеме! Изчаках, като му оставих цялото време, което искаше, за да мисли за мен под душа. Земята до езра, саркастично каза Арон. Обаждаше се, за да кажеш на Тори, че трябва да се премести тук, помниш ли? Телефонът ми не беше единственият на високоговорител, или поне така излиза. Защо трябва да се преместя при вас? Робин е на път, Тонът на езра не даваше признаци, че коментарът ми за душа, го е изтормозил. Трябва да дойдеш и ти. Кай ще дойде всеки момент. Обърнах внимание. Робин идва там. Защо? Отговорът на езра, отне само миг. Но този миг, сякаш се проточи цяла вечност, орбитата на планетата замръзна, докато чаках думите, на които не смеех да се надявам толкова скоро. Думи, за които се страхувах, че никога няма да дойдат тя го е разбрала. Отворих входната врата на Аарон, втурнах се вътре и едва не се блъснах в гърба на Робин. Тя изпищя от изненада и се обърна, ръцете й бяха препълнени с дълги рола кафява хартия, а от рамото й висеше сива раница. Амалия беше точно пред нея, наполовина са була кожените си бутуши. По дяволите надявах се да ги изпреваря. Бях побързала доколкото беше възможно, но като се има предвид, че бях мокра и гола, когато Езра ме повика, предполагах, че е било трудно. «Здравей! Тури!» – каза Робин, странно задъхана. «Как си?» – извих вежди. Ако наистина си намерила начин да спасиш Езра, значи съм абсолютно фантастично. Езра и Аарон ни чакаха във всекидневната, а между тях стоеше Кай, който изглеждаше хладнокръвен и уравновесен, както винаги в тъмни дънки и в тален черен половер. Той ме дари с кратка усмивка, когато се втурнах да го прегърна. Поздравите бяха кратки, след което се преместихме на масата за хранене, където Робин оставяше нещата от ръцете си. Добре, каза тя, а гласът ти беше по-висок от обикновено от нерви. Амалия и аз разгледахме всеки ъгъл на ритуала за демонични магове. Подобно на обикновения демонски договор, няма начин да го нарушиш. Щом веднъж демоничният дух и човешката душа са свързани, това не може да бъде отменено. Застанах до езра и зачаках мълчаливо. Ако това беше всичко, което Робин имаше да каже, тя нямаше да е тук. Затова потърсихме начини да заобиколим договора, вместо да го нарушим. В края на краищата най-големият проблем тук е, че Етеран е хванат в капан в тялото на Езра. Договорът между тях е второстепенен. Амалия сложи ръка на бедрото си от началото до края сключването на договор с демон изисква три стъпки – призоваване на демона, договаряне на договора и обвързване на демона с инферна. Робин измъкна култовия гримуар от раницата си и го отвори на маркирана страница. Ритуалът за магиосник на демон е от четири стъпки. Призоваването е абсолютно същото. Демонът се призовава в кръг за призоваване. След това се водят преговори. Това е малко по-различно – сухо отбеляза Амалия. От това, което съм чела, демоничните магове е почти невъзможно да бъдат създадени от части поради това, че 99% от демоните отказват да се съгласят. Прибрах една влажна кадрица зад ухото си и се намръщих. Да, ама какво изобщо получава демонът от сделката? Лъжи, отвърна езра с ръмжене. Това е, което предложиха. Робин се намръщи. Но ти можеш да откриваш лъжи. Всички демони могат. Аарон и Кай се вцепениха, когато лявото око на Езра пламна в пурпурно. Лъжи, представени като истина. Омразата охлади тихото ръмжене на Етеран. Втори човек обясни договора. Той не излъга, но всяка дума, която изрече, беше фалшива. Аз не знаех нищо за хората и техните пътища. Не помислих да накарам призоваващия да каже същите думи. Чакай, вгледах се в малиновото му око. Знаеш ли кога те лъжат, не и в това тяло. О, Робин погледна между нас, после прочисти гърлото си. Договорът за демоничен мак е ясен. Казано по-просто, демонът се съгласява да се обвърже с душата на човека. Не сме съвсем сигурни какво включва това, но предполагам, че тази връзка дава на носителят достатъчно контрол, за да не позволи на демона веднага да овладее съзнанието му. Всички погледнахме въпросително към Мезра Етеран но той не проговори. Третата фаза, продължи Робин, е ритуалът, който превръща гостоприемника в еквивалент на кръг за призоваване. След това на последния етап. Демонът се призовава в носителя, довърши тихо езра. В очите му се криеше тъмна, призрачна сянка и аз протегнах ръка, като тайно плъзнах ръката си в неговата. Пръстите му се сключиха плътно около моите. И това е ключът, каза Робин. Това е начинът, по който ще отменим това. Примигнах глупаво. Как? Ще призове метеран от езра. Мълчание. Кай се приближи до масата. Отдавна не съм изучавал основите на демониката, но доколкото си спомням, призоваващите могат да призоват демон от определен тип, но не могат да призоват отделен демон. Не и от света на демоните, не, отвърна Робин. Но правенето на демоничен маг изисква призоваването на вече призован демон втори път, за да го вкара в човешкия носител. Ние ще направим точно това. Има и осложнения, добавя Малия. Най-голямото от тях е кръвта. Примижах при това зловещо твърдение. Кръв, второто призоваване, изисква кръвта на Етеран. Езра се намръщи между двете жени. Той вече няма тяло. Моята кръв не е демонична кръв. Не, твоята кръв няма да свърши работа. Съгласи се, Робин. Но мисля, че можем да модифицираме заклинанието, за да призовем Теран, като използваме кръв от същия дом. Запознат ли си с домовете на демоните? Да, отговори Арон. Различните видове демони се наричат домове и има 9 или 10 такива. 12, поправи го тя, докато вдигаше раницата си на масата. Но да, техните домове по същество са родословни линии така че всяка кръв от дома на Етеран ще бъде почти идентична. 12 демонски дома. И нейният демон е кралят на един от тях. Това беше казал Езра, когато предадохме демоничния амулет. Притиснах ръцете си към масата. Искаш да вземем кръвта на друг демон. Как ще го направим? Ние дори не знаем от кой дом е Етеран. Дхират, втория дом, спокойно разкри Робин. Същия дом като Називър. Називер, като в ужасяващия крилат демон на Ксевер, когато Езра едва бе удържал с помощта на демонична и аеромагия, с щастлива усмивка сякаш ни подаряваше кошница с прясно изпечени бисквити, Робин измъкна от чантата си метален кълъв и отвори капака. Вътре имаше пет флакона с тъмна течност, поставени във вложка от пяна. Това е кръвта на Називер. Погледнах от флаконите към Робин и обратно. Откъде и как взе кръвта му? Ами, технически погледнато, аз я откраднах. Тя свира мене. Клод, или по-скоро Ксевер, север, я продаваше на вампири в замяна на слюнката им. Защото вампирската слюнка влияе на демоните. Промърморих аз. Затова ли в гримуара на култа има иллюстрации на вампири? Една от причините. Робин остави куфарчето на страна и започна да разгръща една от големите хартии. Амалия и аз съставихме ритуал, който според нас би трябвало да проработи. Не можем да бъдем сигурни, но това е най-доброто, което можем да направим без никакви тестове. Аарон ни помогна да разгъне хартията с размер 3 фута. Върху нея с изчерпателни подробности беше начертан кръг за призоваване, а външният пръстен беше украсен с вихрени линии и руни. Вътре в него имаше още два кръга, чието краища се застъпваха Езра се наведе над рисунката и в лявото му око отново блесна пурпурна искра. Той посочи един от вътрешните кръгове. Това, какво е това? Зилас добави тази част. Отговори Робин. Каза, че това е за червена светлина пламна от гърдите й. Една ивица сила скочи надолу към пода, след това се протегна нагоре и се втвърди. Появи се нейният демон, чието очи светеха като магма, а смесица от плат кожа и лека броня покриваше стройното му, мускулесто тяло. Той ще свърже кръвта с най-близкия брат. Белите зъби, заострени и хищни, пробляснаха, когато демонът се усмихна. Не познаваш ли този виш, динен и дират? Горната устна на Езрая е Теран се сви. Никога преди не съм го виждал. Истински ли е този виш, динен и в хаир? Смяташ, че ако не познаваш една магия, тя не е истинска опашката му замахна настрани. Умно! Ще живееш дълго, ако мислиш така. Познавам повече виш, отколкото повечето диненци някога са виждали, изръмжа тихо етеран. Усмивката на Зилас се изкриви и се наклони злобно. Защото си щупен, така че имаш нужда от по-голяма сила, нали? Протегна дясната си ръка, извърха на един пръст, начерта линия по вътрешната страна на лакътя си. Не можех да отгадна какво искаше да каже с този жест. Твърде късно си се научил да лекуваш. Дират, подигра се той. Научил си се да се биеш като страхливец, в халир, отвърна му с насмешка етеран. Наречете ме луда, но бях останала с впечатлението, че етеран и зилас не се харесват. Езра примигна няколко пъти и червеното сияние от лявото му око избледня. Очаквах Зилас да се промъкне обратно в своя инфернос, но вместо това той се понесе за Тамалия, оглеждайки любопитно трапезарията. Робин започна да обяснява ритуала за призоваване и промените, които тя и Амалия бяха направили в него. Но аз обръщах повече внимание на демона в стаята, отколкото на всичко, което тя казваше. Съдейки по начина, по който Аарон и Кай следяха движенията на съществото в периферното си зрение, те бяха също толкова разсеяни. Единствено Езра изглеждаше, че обръща нужното внимание. Зилас приключи с разглеждането на трапезарията, след което се пренесе в кухнята изчезна за Спирайки обясненията си, Робин погледна през рамо и извика «Не чупи нищо, Зилас!» Мейлеща, дойде мърморещият отговор. Аарон се намръщи към нея. «Е, имаш ли нещо против да го извикаш обратно, където да го виждаме? Той ще се справи. Както казах, ако свързващата част на ритуала проработи правилно, тогава. Принудих се да се съсредоточа, докато Робин описваше ритуала в детайли. В момента, в който тя спря да говори, Аарон се насочи към кухнята, мърморейки нещо за проверка на нещата, което вероятно означаваше проверка на демона, който се скита из къщата ми без надзор. Кай го последва предпазливо, а езраги последва, по-скоро развеселен, отколкото притеснен. Паднах тежко на един стол, докато Амалия свиваше документите. Без да се притеснява от отсъствието на демона, Робин се настани на мястото до мен имаш ли късмет с мястото? Все още не. Оставих главата си да падне на стола, загледана в тавана. Но ще намеря нещо. Ще ни трябва голям кръг. Много по-голям от стандартния, за да можем да поберем два кръга в него. Примижах, представяйки си руините в храма от Енрейт. Винаги можехме да се върнем там, за да го направим. Но това само си проси неприятности. Ще намеря нещо. Повторих с повече увереност, Отколкото чувствах. Колко време ще ни отнеме да организираме ритуала и другите неща, след като имаме място? Няколко дни, а след това арканата ще трябва да се зарежда още три дни. Значи една седмица тогава, ако предположим, че си размърдам задника и намеря място през следващите два дни. Една седмица и ще можем да спасим мезра. Седмица и този кошмар, в който той живее от почти 10 години, най-накрая ще свърши. Той ще има бъдещето, за което никога не беше мислил, че ще види. Искам ти да бъдеш част от моето бъдеще. Сърцето ми биеше малко по-бързо, докато си спомнях как той изричаше тези думи, гласът му в ухото ми, но на стотици километри между нас. Робин, обърнах се към нея. Сигурна ли си, че това ще се получи? Тя погледна гримуара на масата, отворен в раздела за демонични магове. Стига да успеем да свържем кръвта на втори дом с Етеран конкретно, вярвам, че ще се получи. Големият въпрос е дали езра и Етеран ще преживеят раздялата. Това с абсолютно нищо не облегчи опасенията ми. Не искам да бъда безчувствена или нещо подобно. Намеси се Амалия, но те така или иначе ще умрат. По-добре да опитаме, нали? Изправяйки се на стола си, хвърлих студен поглед към русата магиосница. Никога не съм казвала, че не искам да опитам. Освен това, това не е мой избор. Той е на Езра и на Етеран. И те искат да опитат. А какво ще стане, след като се разделят, ако приемем, че се получи? Попита Амалия. Ще бъде просто страхотно, ако освободим Етеран, само за да се обърне и да ни убие всички. Не изглежда да се притесняваш твърде много, че Зилас ще те убие. Тя повдигна вежди. Аз се притеснявам за това всеки ден. Това ме накара да се замисля. Робин припряно събираше документите си. Все още не е нужно да се притесняваме за Етеран. Ще го призовем в кръга и той ще бъде хванат в капан там, докато не го освободим. Да го хванем в капана на кръга не е много по-добре, отколкото да го оставим заклещен в Езра. За Езра обаче беше по-добре. Не виждам той да се съгласи на обикновена сделка от типа на договор Инфернус. Можем да преминем по този мост, когато стигнем до него, каза тя успокоително и върна гримуара в раницата си. Може да има варианти, които не сме обмислили. Какви варианти? Тя свира мене не загадъчно. Ние. Изпод краката ни се разнесе приглушен вик. Погледнах към пода с тревога. Къде са момчетата? Къде е Зилас? Изкръщя Робин. Друг мъжки глас, възкликна силно от мазето и аз се стрелнах през трапезарията. Робин и Амалия бяха по петите ми, когато се спуснах по стълбите и нахлух в залата за тренировки. Аарон, Кай и Езра стояха сред уредите за упражнения и демонът на Робин беше с тях. Изпитах облегчение, никой не се биеше, не кървеше и не беше мъртъв, но бързо го последва объркване. По някаква причина всички стояха около штанга, натоварена с нещо, което изглеждаше като 400-килограмови плочи, от всяка страна. Няма как, заяви Аарон. Това е невъзможно. Но той току-що вдигна 600 кг, сякаше нищо отвърне кай, а погледът му се рееше между демона и штангата. Той е по-нисък от теб. Аарон сгъна ръце. Това просто не е възможно физически. Езра поклати глава. Нямаш представа какво може да направи един демон. Опашката на Зилас се размърда напред-назад, после се наведе и хвана штангата твърдите мършави мускули на ръцете и раменете му се напрегнаха. Той се надигна и вдигна штангата. Тя се огъна под тежестта, когато демонът я вдигна на гърдите си. Свята работа, промълви Аарон и се отдалечи от демона, сякаш се съмняваше дали иска да стои толкова близо. Демонът си пое дъх и смръщи нос. Какъв е смисълът на това? Да вдигаш тежки неща. Хората го правят, за да станат по-силни, Сухо обясни Езра. Това прави Хайнун по-силен. Можеш ли да го вдигнеш над главата си? Попита Аарон по начин, който подсказваше, че се надява отговорът да е не. Демонът подпря краката си, след което избута штангата над главата си. Не му изглеждаше лесно, но и не се бореше чак толкова много. Погледът ми премина покрай ръцете му, после надолу към напрегнатите му, очертани коремни мускули. Погледнах към Робин. Тя стоеше до мен, и гледаше демона с отворена уста. Бузите й бяха обагрени в розово. Докато Зилас връщаше тежестите на пода, я побутнах с лакът и прошепнах. Какво ти казах? Перфектна коремна преса. Тя ме стрелна с поглед, а бузите й станаха още по-червени. Предизвиквам те да му кажеш това в лицето, след като вече може да говори. Примигнах и погледнах към Зилас, само за да открия пурпурните очи, втренчени в моите демонът оголи зъбите си от другия край на стаята. Еми, може би не бива да коментирам телосложението му. Последния път го бях направила без да се замисля, сякаш беше изключително реалистична мраморна статуя. Но статуите не се ядосват, когато ги зяпаш. Добре, Аарон се запъти към стелажа с тежести и взе още една. Да открием лимита ти, демоне. Защо? Зилас нагласи кожената каишка на бронята на рамото си. Глупаво е. Можеш да докажеш колко по-силен си от човек, каза му Езра. Вече знам, че Хайнун са слаби. Робин прочисти гърлото си. Вероятно трябва да тръгваме. Само още една, подкани Аарон и подаде тежест на Кай, за да я плъзне на другия край на штангата. Всички мъже обичат да демонстрират силата си. Който успее да вдигне най-много, печели. Не, издекламира демонът. В това няма победа. Това е само сила. Хайнун са глупави. Робин отново прочисти гърлото си. А Аарон и кай натовариха всички тежести, които можеха да поберат на штангата, след което се отдръпнаха. Зилас се загледа в нея и аз се зачудих, дали не си въобразявам несигурност в демоничното му лице. Той хвана штангата, постави краката си и се вдигна. Тежестите се вдигнаха от пода, бавно. Този път демонът се бореше. Схъркане на усилие я вдигна до гърдите си с оголени зъби. Задържа се за секунда. Тогава една от скобите, които държаха тежестите на място, се откачи. Штангата се наклони и една тежест се изхлузи, като се сгромоляса на пода. Когато Зилас се наклони на една страна, тримата магове скочиха напред. Аарон и Кай се хванаха за всеки край на штангата, за да спрат падането на още плочи. А Езра се подпря на центъра за да поеме част от тежеста. Четиримата спуснаха щангата на пода. Докато Кай броеше тежестите, за да види колко е вдигнал демонът, аз погледнах неловко към Робин. Тя наблюдаваше демона си по някакъв загрижен начин, но когато преместих погледа си към Амалия, открих чифт сиви очи, напрегнати от абсолютно същата реакция като мен. Тихият, смразяващ страх на жертва в присъствието на нейния най-голям хищник сложих ръце на хълбуците си. Когато помолих за дискретно място, нямах предвид това. До мен Джастин повдигна нагоре периферията на служебната си шапка, за да се вгледа в двоетажната сграда от другата страна на улицата, чиято тухлена фасада се отличаваше с прекрасни сводести прозорци и старовремски чар. На дървената врата висеше надпис «Музей на полицията», а под него временна табела предупреждаваше «Затворено за ремонт». Кой би очаквал митична дейност в полицейски музей? Попита той. Никой. Освен това, ремонтът няма да започне скоро. Целият покрив се нуждае от подмяна, а те имат проблеми с осигуряването на финансиране за това. Но, погледнах тъмно синята му униформа, после махнах с ръка към еднопосочния път между нас и музея, по който се движеше постоянен поток от автомобили. Можеш просто да влезеш направо. Как останалите ще влезем и ще излезем оттам, без цялата улица да забележи, през задната врата? Ела, ще ти покажа. Той ме поведе към близкото кръстовище, където изчакахме на пешеходната пътека светофара да се смени като истински граждани, спазващи закона. Пресякохме улицата и навлязохме в тясна алея, заслана с контейнери за смет. Три сгради по-надолу. Задната част на музея беше почти неузнаваема хубавите тухли бяха покрити с сива боя, за да се скрият графитите, предположих аз. Голям правоъгълен отвор в задната част на сградата служеше за покрит гараж, а вместо с горна врата беше преграден сверижна ограда. Единственото нещо вътре в мрачното пространство беше още един контейнер за буклук. Донесе ли нещата? Промълви той, като погледна нагоре-надолу по алеята, за да се увери, че сме сами. Да, Бръкнах в чантата си. Но ножиците за метал не се побираха в чантата ми, затова взех назаем магическия им еквивалент. Извадих нещо, което приличаше на метална кучешка табелка. Пъхнах края й, подобен на ключ, в катинара на портата и прошепнах. Ориц Лаусума Перио, бледорозова светлина заблестя над артефакта и катинарът се отвори. Свалих го, след което измъкнах от чантата си подходящо износено на вид заместване оставих го закачен на оградата, дръпнах портата и влязох. Джастин ме последва. Музеят представляваше изненадващо тесен лабиринт от зали и офиси, които бяха превърнати в изложбени зали, но не това ни интересуваше. Мазето беше мястото, където трябва да проверя, ако искаш тайно да изградиш огромен кръг за призоваване. Долният етаж, Представляваше голямо, отворено бетонно помещение, прекъснато от няколко колони, като всички складови помещения на музея бяха ограничени до рафтовете покрай задната стена. Прозорците бяха зазидани преди десетилетия. Това не беше голям проблем, което означаваше, че мазето е напълно затворено. След като старателно се измете прашния пот, имаше повече от достатъчно място за един или два кръга за призоваване. Искра на вълнение се присъедини към нервното предчувствие което се беше настанило в стомаха ми. Това беше то. Това беше мястото, където щяхме да спасим е зра. Ще се получи ли? Попита Джастин, разглеждайки ме в светлината на фенерчето на телефона си. Мисля, че да. Ако се облечем като строителни работници или нещо подобно, никой няма да се замисли, ако ни види да влизаме и излизаме. Усмихнах се. Благодаря, Джастин. Разбира се. Но ако те хванат, не ме споменавай. Не бих си и помислила за това, но сигурен ли си, че нямаш нищо против? Не бива да излагаш работата си на риск. Какво е моята работа в сравнение с нечи живот? Ти дори не познаваш Езра. Той стисна рамото ми. Но ти го познаваш. Усмихнах се неуверено и двамата побързахме да се отвърнем един от друг. Както обикновено, ние, децата на Долсън, не бяхме добри в чувствата. Оглеждахме се още няколко минути, след което тръгнахме обратно по стълбите. Докато Джастин надничаше в сенчестата част на гаража, за да провери за свидетели, аз огледах историческите експозиции. Полицейски музей. Не можех да се сетя за много по-невероятни места за незаконно призоваване на демон. Използвах взетия на катинар, за да обезопася портата над отворения гараж, след което с Джастин небрежно излязохме от алеята, и се присъединихме към обедната суматоха, която бе обхванала главната улица. Опитвайки се да не изглеждам твърде съмнителна, когато вървях до полицай в униформа, го придружих до кафенето на две пресечки от тук, където купихме няколко големи пилешки Дюнера за изпът. Бях монополизирала обедната му почивка, така че не можех да го изпратя гладен на работа. Разгърнахме храната си, вървяхме и ядяхме едновременно, като се насочихме към служебната му кола която беше паркирал на пет пресечки от музея. Пешеходците бързаха по тротуарите, прегърбили рамене срещу студения вятър, а трафикът се движеше с постоянен поток. Спряхме на едно кръстовище. Джастин преглътна един дъх. Тори, чудя се, откъсвайки хапка от дюнера си, се наведох по-близо, за да го чуя, докато половин дозина хора се събираха около нас, чакайки да се смени светлината. Меме, след като помогнеш на Езра, и си се погрижите за този култ. Той премести тежеста си. Мислех си, може би да се отбия някоя вечер, докато си на работа, и да пинем по нещо. Наистина, искаш ли? Той кимна. И ако Аарон не наблизо, ще е готино. Удивеното ми зяпане се превърна в лъчезарна усмивка. Знаех, че Аарон може да очарова брат ми, ако има половин шанс. Разбира се, обгърнах го с ръка и го стиснах. А от Дюнера в другата ми ръка се изсипа домат. Нямам търпение да се запознаеш с всички. Малката тълпа около нас започна да се движи и аз осъзнах, че светлината се е променила. Все още усмихната, слязох от тротуара. Хората се втурнаха покрай нас, вървейки към Бордюра, който току-що бяхме напуснали. Позволено ми е да вляза във вашата гилдия, нали? Попита Джастин, а в тона му се прокрадна несигурност. Това не е нарушение на правилата правилата, майната им. Избегнах един ходещ по властта бизнесмен. Ти си ми брат. Това всъщност не беше отговор, Тури. Да, ама. Една ръка затисна устата ми отзад. Когато ме изкараха от равновесие, адреналинът се раздвижи във вените ми и аз отметнах глава назад. Черепът ми се сблъска с нещо също толкова твърдо и при удара се появи болка. Захвърлих обяда си, ударох с лакът, ударих се в мекото ловище, и предизвиках съскане от нападателя си. След това се завъртях, ръката ми беше изпъната и стисната в юмрук. Погледът ми попадна върху лицето на нападателя ми, набит русокос сектант, чието коляно бях разбила в гробището преди два дни. Забоподобната му усмивка се появи в мозъка ми миг, преди да видя предмета в ръката му. Лъскавата стомана, насочена към мен, към гърдите ми, насочен към сърцето ми. Собствената ми инерция ме носеше право към него – а аз нямах време. Никакво време. Секундата, която ми беше необходима, за да променя траекторията си, не съществуваше. Острието се заби в гърдите ми. Усетих го. Чувствах как остриетата на браснача разцепват кожата ми, мускулите ми, органите ми. Усетих натиск и болка там, където никога до сега не бях усещала нищо в части от тялото ми, които никога не би трябвало да бъдат докосвани от чужд предмет. Ръката ми висеше във въздуха, на половината път от удара, който не бях завършила. Неподвижна погледнах надолу към ръката му, свита около дръжката на кинжала. Пръстите му се стегнаха, след което той отдръпна ножа. Острието се измъкна от коженото ми яке, покрито с блестяща червена кръв. Капчици се разляха от стоманата, падайки в забавен ритъм и скрящи, докато се носеха надолу към паважа. Той издърпа кинжала обратно, и времето се върна в нормалното си росло, когато замахна към мен за втори път. Взрив, звукът избухна в ушите ми, а култистът се свлече на земята с шок по лицето и кървава дупка на челото. Хората крещяха, крещяха, тори хората тичаха. Бягаха. Извикайте линейка. Земята се озова под гърба ми. Лежах ли? Кога бях легнала? Подкрепете краката й. Ти, притисни раната, побързай, тури, остани с мен. Зрението ми се замъгляваше. Лицето над мен се разминаваше на косъм от фокус, бяло като призрак, лешникови очи, точно като моите, блестящи от сълзи. Къде е проклетата линейка? Ръцете ме докосваха, побутваха ме, натискаха гърдите ми. Звук, който ставаше все по-силен. Сирени. Оплакване, плач, Никога не бях осъзнавала колко тъжен е звукът на сирените. Тори, остани с мен. Тори, тори, бип, бип, бип. Какъв досаден звук? Бип, бип, бип. Това не беше аларма. Не е мобилен телефон. Какво друго бипкаше така? И защо никой все още не го беше изключил? Толкова проклето досадно. Опитвах се да заспя тук. Толкова бях уморена. Толкова изтощена. Бип. Бип, бип. Просто го спри, отпусни се, Тори. Хладният женски глас беше придружен от тракането на обувки по плочките на пода, което се приближаваше. Занимавам се с това. С огромно усилие отворих очи. Светлината взривяваше зениците ми, а очите ми бяха толкова сухи, че ги усещах като шкурка. Всичко беше толкова размазано, че ми отне миг, за да различа жената наблизо. Беше в края на 40-те или началото на 50-те, с руса коса, прибрана в небрежна, но елегантна прическа. Тя почука по монитора, на който се виждаха куп разноцветни цифри и линии, и пилкането замлъкна. Кръвното налягане отново е спаднало, отбеляза тя, като се обърна към мен. Как се чувстваш? Примигнах бавно. Лицето ми се чувстваше странно. А когато се опитах да набръчкам носа си, ме нападнаха всевъзможни странни усещания имаше нещо залепено за лицето ми, жената хвана ръката ми, когато посегнах към носа си. Моля, не дърпай назалната канюла. Какво? И тях. Кислородната тръбичка в носа. Тя избута ръката ми долу настрани, след което извади пластмасова чаша с вода, от която стърчеше огъната сламка. Тя постави сламката до устните ми и аз жадно изсмуках няколко глътки хладка течност. Остави чашата на страна, и седна на ръба на леглото ми. Помниш ли какво се случи? Не се появиха никакви образи, но ужасяващ прилив на шум изпълни ушите ми, писъци и викове, сирени и Джастин, който викаше името ми отново и отново и отново. Изтръпнах, отблъснах спомена и се съсредоточих върху познатото лице, което ме гледаше. Елизабета, най-добрата лечителка на Врана и Чук. Примигнах срещу драскащата сухота в очите си. Бях прободена? Да. Искаш ли кратък списък на нараняванията си или си от онези пациенти, които искат да чуят всяка кървава подробност? Кървави подробности. Как и иначе ще се похваля с това? Точно като приятелите ти. Тя поклати глава. Беше прободена с нож в лявата страна на гърдите. Пробождането е причинило пневмоторакс. Колабирал бял дроб. Острието е улучило и сърцето ти, което е довело до състояние – наречено сърдечна тампонада, при което торбичката около сърцето ти се пълни с кръв, притискайки сърдечните мускули. Това доведе до спиране на сърдечната дейност. Оскърбеното ми сърце заби отвратително. За щастие, парамедиците тък му бяха пристигнали и успяха да те спасят, като извършиха перикардиоцентеза. Вкараха игла в гърдите ти, за да източат кръвта. Всъщност, аз промених решението си. Не искам кървавите подробности. Елизабета се усмихна със слаб хумор, който бързо изчезна. Беше близо Тори. Приятелите ти, които спят в чакалнята в момента, дори не осъзнават колко близо бяхме до това да те загубим. Чакалня? Огледах се и разбрах, че не се намирам в нито една от преустроените стаи в просторния дом на Елизабета. Това беше истинска болнична стая, бежови стени, пълни с странни контакти, панели и оборудване, мивка и шкаф. А въгъла грозен тапициран стол. От стойка за инфузионни вливания с две турбички на нея минаваха тръбички, които изчезваха под одеялото ми в близост до лявата ми китка. Ще се оправя ли? Попитах. Ще бъдеш абсолютно добре след няколко дни. Вече отстранихме гръдната ти тръба и заздравихме местата на раната. Ренгеновите ти снимки изглеждат добре, но увреждането на сърцето не е нещо, от което да се отървеш – дори и с помощта на лечебната аркана. Тя се изправи. А сега да видим как се справиш. Подложих се на медицински преглед, твърде уморена, за да правя каквото и да било, освен да отговарям на въпросите й, докато тя ме опипваше и подканяше. Когато приключи, ми подаде чашата с вода, за да пия още веднъж. Добре, тя постави чашата на масичката до леглото ми. Ще кажа на приятелите ти, че си се събудила. Мога ли да ги видя? Да. Ако можеш да останеш будна толкова дълго. Разбира се, че мога. С потайна усмивка тя тръгна към вратата. Тя се затвори с трясък и аз се вгледах в нея, като решително пренебрегнах дълбоката умора, която ме налягаше. Исках да ги видя. Момчетата, моите магове и брат ми, те бяха тук. Знае го. Чакаха ме, както винаги чакахме, когато някой от нас беше ранен. Бяха тук и аз оставах будна, за да мога да ги видя повтарях си това, докато стаята избледняваше и аз отново изпадах в сън. Прекарах две нощи в болницата, но не след дълго ме изписаха, а Елизабета ме изпрати направо в дома си. Тя ме настани в лечебна стая, значително по-уютна от болничната, но леглото беше същото и разреши само кратки посещения от приятелите ми. Сигурно е било разумно, тъй като имах проблеми да остана будна. Все пак успях да видя Аарон и Кай, които се грижаха за мен, и се опитваха да не показват колко са изплашени от близката ми смърт. Джастин, който беше видял отблизо цялата история с почти умряла, не се държа толкова добре. И езра. Той не беше казал много, но държеше ръката ми. Пръстите му бяха ледено студени, докато се бореше с емоциите си. Умората след лечението беше силна и времето беше станало малко размазано. Когато се събудих от бледата слънчева светлина, проникваща през завесите на големия прозорец на стаята, не можех да си спомня кой ден беше. Пресъхналото ми гърло прежуряше и аз извърнах глава, търсейки винаги наличната чаша с вода. Езра се беше свлякал на стола до леглото ми, главата му беше опряна на стената, а лицето му беше отпуснато, докато дремеше. Забравих за водата и се загледах в него. Просто се взирах. Поглъщах гледката. Оставих я да ме успокои. Брадата на челюстта му беше по-гъста, приближаваше се до брадата. А ризата му с дълги ръкави беше намачкана. След минута измъкнах ръката си изпод одеялото. Върховете на пръстите ми докоснаха ръкава му. Той се стресна, главата му се изправи и очите му се отвориха. Вниманието му се насочи към мен. Здравей, промърморих аз. Вода, седна, взе чашата от масата и ми я подаде. Пресуших я, въздъхнах с облегчение и му я върнах той остави чашата на страна и се обърна към мен, а погледът му притеснено обхождаше лицето ми. Имам ли право да имам посетители за повече от пет минути сега? Попитах. Кой ден е? Петък. Сбърчих нос. Много смешно. Веждите му се вдигнаха нагоре. Сериозно говоря. Наистина сериозно. Днес е петък. Но аз бях нападната във вторник. Той кимна. Ти спа лечението винаги отнема много от човека. Но, за три дни, беше прободена в гърдите. Той отметна една рошава кадрица от лицето ми. Мислех, че можем да те загубим. Пефе, една малка прободна рана, не може да ме спре. Той се усмихна, но в това нямаше хумор. Според Джастин в този кинжал нямало нищо малко. Къде е той? На работа. Същото е и и Кай, но те ще се върнат тази вечер, за да те проверят. Отнеми малко усилие, но седнах. Има ли някакво ново развитие? Той ме изучаваше за момент мрачен и сериозен. А Арон съобщи, че Синър е писала на брат ти. Примигнах. А? Не сме сигурни кога са си разменили номерата. Сигурно са се сблъскали, докато са те посещавали. Извъртях очи. Добре, но имах предвид реални събития, а не клюки, Усмивката му проблесна преди изражението му да стане замислено. Подготовката в гилдията продължава. Всеки, който може да помогне, изработва артефакти и събира оръжия и екипировка, а Аарон работи усилено върху бойните митове. Амидариус, другите гилдии решиха ли вече какво да правят с двора? Магиполицията най-накрая започна своето разследване, но другите бойни гилдии все още не са направили нищо. След като храмът в гробището е разрушен, нямаме твърди доказателства. Дарио се опитва да намери Върховния съд, за да имаме с какво да подкрепим твърденията си. Искаш да кажеш, че не всички му вярват. Смятат, че той прибързва с заключенията, или за съществуването на култа, или за това колко лош е той. Никой не иска да повярва, че в града има демонични магове. Той поклати глава. Той прави всичко, което може. Щом се погрижим за моя малък проблем, няма да му се налага да стъпва толкова внимателно. Неговият малък проблем, каза го толкова небрежно, сякаш си взимаше час при заболекаря. Мазето на музея е добре, добави той. Обсъждахме дали е безопасно да се използва, но въз основа на мястото, където сте били нападнати, Джастин смята, че сектантът е заложил на колата му, вместо да последва вас двамата в музея не сме открили никакви следи от култисти в района, а Робин и Амалия работиха по ритуалния кръг през нощта. Сревноваващият се поток от страх и надежда накара червата ми да се свият. Картата смърт Таро танцуваше в окото на съзнанието ми, за да бъде заменена от обесения, който висеше на един глезен с безжизнено изражение на покой на лицето си. Преди емоциите ми да успеят да ми се изплъзнат, захвърлих оделата. Добре, взимам си душ трябва да си почиваш. Минаха дни, езра. Измъкнах краката си от леглото и притиснах босите си стъпала към студения пот с плочки. С изключение на няколко схващания в торса, не усещах нищо друго, освен обща скованост и умора. Трябва да се почистя. Той изпъшка. Тогава изчакай малко, докато ти приготвя вана. Не можеш да паднеш и да си щупиш черепа в банята. Той изчезна в приобщената баня и през отворената врата се разнесе звукът от плискането на вода във ваната. След минута той се върна, точно на време, за да се втурне към мен, когато се препънах през стаята. Добре съм, заявих, като му махнах с ръка. Просто съм малко слаба в коленете. Това е всичко. Той все пак обви ръка около кръста ми, така че си позволих да се облегна на здравата му топлина. Той ме поведе към банята, увери се, че съм стабилна, след което излезе навън и затвори вратата използвах туалетната, измих си ръцете. После се запътих към ваната, за да проверя температурата. Твърде нетърпелива, за да чакам да се напълни, съблякох медицинската си престилка и влязох вътре. Потънах в парещата вода и се облегнах на наклонената облегалка на ваната. Чудесно! Удивително! Най-хубавото усещане! Едно от тези, които бях на да не изпитам никога повече. Пръстите ми се плъзнаха към гръдния ми кош, и откриха нежното място, където кинжалът се беше проврял през кожата и се беше вмъкнал в органите ми. Поразрових се още малко, както винаги шокирана от чудото, което представляваше изцелението с аркана. Никога не бихте разбрали, че съм имала дупка в гърдите. Спомняйки си усещането за острието, набързо се съсредоточих върху това да излея шампуан върху дланта си и да го разпеня в косата си. Бавно преминах през простия процес на измиване с шампуан и сапун, но с всяко движение усещах как в крайниците ми се натрупва изтощение. И преди се бях лекувала и отскачах веднага обратно. Но тогава не бях ужасно наранена. Момчетата обаче бяха претърпели различни по степен травми и сега разбирах защо им бяха нужни дни, а понякога и цяла седмица под грижите на лечител, преди да се върнат към обичайния си живот. Излязох от водата, стъпих на меката постелка за баня, небрежно увих кърпа около себе си и се опитах да реша дали слабите ми крака ще издържат целия път до леглото. Езра, обадих се колебливо, той влезе през вратата за миг. Да повикам ли Елизабета? Не, не, принудих се да се засмея. Просто съм патетично уморена. Патетично? Да, имам предвид, че си мислих, че мога да прекося една стая. Той плъзна ръка около кръста ми и ме придърпа по-близо. Притисна ръката си към бузата ми, и наклони лицето ми нагоре. Тори, всичко е наред. Примигнах объркано. Нападнаха те, наранена си. Почти умря. Не се преструвай, че това не се е случило. Аз не съм. Той се наведе, приближавайки лицата ни. Не е нужно да бъдеш силна точно сега. Остата ми се отвори и затвори, а бурята от емоции, която бях натъпкала дълбоко в себе си, откакто се събудих след пробождането, се раздвижи настойчиво. На, не, не трябва. Помниш ли какво ми каза, когато криех безсънието си? Каза ми. Не се опитвай да бъдеш толкова силен сам. Дъхът ми заседна в гърлото и очите ми се присвиха. Той ме придърпа към гърдите си и топлината на обгръщащите ме ръце заговори в негова полза. Аз съм тук. Меката, но непреклонна решителност в очите му също говореше. Аз ще бъда силен за теб. Непрекъснатият пулс на сърцето му под ръката ми която лежеше на гърдите му, промълви, ще те защитя. Остата ми трепереше. Сълзите се разляха, стичайки се по бузите ми. Той ме държеше близо до себе си, ръцете му бяха стегнати, едната му ръка се заплиташе в мократа ми коса. Стиснах ризата му, докато в мен се надигаха емоции. Страх и ужас, слабост и уязвимост. Толкова много уязвимост. Мразех това чувство. Мразех да се чувствам като жертва мразех да се чувствам толкова беззащитна. Този митичен ме беше нападнал от нищото. Бях щастлива. Смеех се. Зарадвана, че Джастин иска да посети гилдията ми. А после бях умряла. Сектата искаше да ме убие и почти беше успяла. Щяха да продължат да опитват, докато не постигнат целта си и никога нямаше да разбера откъде ще дойде следващият опит. Зарових лице в гърдите на Езра, разтърсвайки се от ридания. Почти бях умряла. Едва не умрях. Толкова близо до края. До нищото. Вече не бях човек, а само спомен в сърцата на онези, които останаха. Вдигна глава. Езра ме гледаше, докато ръката ми се плъзгаше нагоре по гърдите му, по шията му и се завиваше в косата му. Преди да успея да дръпна главата му надолу, той ме целуна. Притиснах устата си към неговата и го целунах със същата сила. Целият ми страх и безпомощност изчезнаха, когато в кръвта ми се разгоря огън. Ръцете ми бяха около шията му, а двете ми ръце бяха вплетени в косата му. Ръцете му ме притискаха към себе си свирепи, но нежни. Наклоних глава, отворих устата си за него и езикът му намери моята. Забравих умората и се притиснах към него. Кърпа ми се оказа между нас, а пухкавият памук се търкаше в голата ми кожа, докато се спускаше надолу. Дъхът му секна и той хвана ръба на кърпата, а мускулите на ръцете му се стегнаха, докато я задържаше на място. Тори изрева той. Трябва да си в леглото, само ако легнеш до мен. Той потисна стон. Извих се в него, студеният въздух намери кожата ми, когато единият край на кърпата ми падна, разкривайки голата ми страна. Хващайки края на кърпата, той я наметна обратно около мен, след което ме вдигна от краката ми излезе от банята и влезе в спалнята. Гледката на медицинското оборудване, прибрано въгъла, само леко охлади либидото ми. Постави ме на леглото, след което обърна одеялата върху мен и изкривената ми кърпа. Върна се от банята с друга кърпа и я пусна върху мократа ми коса. Изсуши се, каза ми той. После заспивай. Избутах кърпата нагоре, за да мога да го видя. Не съм уморена. Преди малко изглеждаше готова да паднеш. Е, сега съм в хоризонтално положение, така че всичко е наред. Той се задави от смях. Избутвайки кърпата от главата си, аз се протегнах към него. Той се наведе и устите ни отново се срещнаха. Меки, нежни, дълбоки. Огън, разпален от нещо повече от поход. В центъра ми се разгърна бавна, мъчителна топлина. Пръстите ми се свиха около китката му. Без да прекъсвам целувката ни, издърпах ръката му надолу топлите му пръсти се плъзнаха по шията ми, преминавайки през капките студена вода от ваната. Покрай рамото ми, проследявайки ключицата ми, насочих ръката му по-надолу. Пото одеялото. Избутах кърпата на страни. Той притисна устата си към моята, а дъхът му премина през носа. Извих се нагоре в дланта му. Тогава и другата му ръка беше под одеялото. Плъзгаше се по голата ми кожа, проследяваше извивките ми. Леглото се поклати, когато той постави коляното си върху матрака. Върнах пръстите си в косата му, притиснах устата му към моята, като не му позволих да се отдръпне дори за миг. По-късно щях да позволя на собствените си ръце да блуждаят. Точно сега исках той да ме докосва. Исках ръцете му да са по тялото ми, да изследват и да дразнят. В мен се надигна топлина и стаята се завъртя, докато вдишвах въздух. Всъщност, стаята наистина се въртеше той се отдръпна, погледна ме и измърмори проклятие под носа си. Знаех си, че трябва да спиш. Хванах китките му, когато той отдръпна ръцете си. Не, не, добре съм. Просто имах нужда от глътка въздух. Добър опит. Той освободи ръцете си, след което издърпа одеялото до брадичката ми. Трябваше да се пазя от твоите начини на преластителка. Извинявай, примамваш ме в болничното си легло. Той поклати глава, мрачният мъртвешки поглед беше с пълна сила. Само си помисли как бих се почувствал, ако припаднеш, докато те целувам. Честно казано, Езра, извих вежда. Примамвах те за много повече от обикновена целувка. Дволичница, изрече той. Засмях се и усмивката му проблесна, а появата й е открадна въздуха от дробовете ми. Усмивката му и без това беше достатъчно секси, но като прибавим и леката руменина по бузите му и начина, по който погледът му се плъзгаше надолу към покритите ми с одеяло гърди, сякаш не можеше да се спре, се разгорещих. Бях готова да го завлека в леглото с сила, поемайки си дъх, си припомних, че има малка вероятност наистина да припадна и не исках да пропусна момента, в който най-накрая ще накарам аеромагиосника да се измъкне от дрехите си и да влезе в леглото ми. Просто трябваше да бъда търпелива още малко като се има предвид, че Робин и Амалия вече бяха започнали да подготвят ритуала, който или щеше да го спаси, или да го унищожи, нямаше да има много време да чакам. Робин отметна бретона си от лицето. Готово е. Подземието на музея беше преобразено. Подът беше почистен, пукнатините и вдлъбнатините бяха изгладени. Робин и Амалия бяха нарисували масива със сребърна алхимична боя и стотиците пресичащи се линии и руни, бяха главозамайващи за гледане. Във вътрешността на 25-метровия външен пръстен имаше два големи кръга. Един, в който е зрада да застане, и един, в който щеше да бъде призован теран. Изобщо не ми се беше наложило да помагам. Елизабета ме беше освободила от грижите си едва вчера, седмица след като с Джастин бяхме проверили това място. Готови ли сте? Повторих, като погледнах между тях, не смеейки съвсем да повярвам. В смисъл, че можем да започнем ритуала още сега. Е, технически да, отвърна Робин, но не мисля, че трябва да се опитваме да извършим ритуала посред бял ден. Трябва да изчакаме до довечера. Съгласи се, Арон, и скръсти ръце. Поне след полунощ. Искам и кай да е тук, за всеки случай. За всеки случай можеше да означава всичко, но се страхувах, че знам точно за кой най-лош сценарий мисли този при който езра не се измъкне жив. Стомахът ми се преобърна. Разнесе се пронизителен звън и Аарон бръкна в джоба си. Той извади телефона си и го вдигна към лицето си. Ало! О, здравей, Жирар! Той се заслуша за миг. Добре е, да, помислих си, че ледените артефакти ще са трудни за намиране. Не, екипите, които изпратих, не са открили никакви вампири. Всички обичайни места за гнездене са празни. Какво ще кажеш за ледените бомби? Имала ли е Катрин късмет да направи такава? Все още говорейки, той се придвижи към далечния край на стаята. Наблюдава го, като се опитвах да не се тревожа за подготовката на гилдията. Преди да се изправим срещу сектата, трябваше да спасим Езра. Или да го убием, опитвайки се. Стомахът ми отново подскочи и аз притиснах ръка към него. Никога през живота си не бях се чувствала толкова нервна беше някаква постоянна, ниско ниво на паника, от която ми стана лошо. Исках ритуалът по призоваването да приключи точно толкова силно, колкото исках да замразя времето за винаги. Как се чувстваш? Примигнах, за да фокусирам стаята. Робин стоеше до мен и се взираше притеснено в лицето ми. Нараняванията ти заздравяха ли добре? Искаш ли Зилас да ги провери? Това привлече вниманието ми. Зилас, той е много добър в лекуването вероятно бих могла да го убедя да те излекува, ако имаш нужда от това. Е, това е много учтиво, но аз просто съм уморена. Поклати и глава, без да мога да си представя как дивият демон доброволно се съгласява да ме излекува. Първо щях да поверя здравето си на етеран. Как си? Според момчетата си била тук всяка вечер. Тя скръсти ръце. Това е най-малкото, което можех да направя. Дори без самолета, който да разменя, щях да помогна на Езра. Той спаси живота на Зилас. Наистина? Да. Очите й се замъглиха. Почти го загубих. Сянката на болка в изражението й ме заинтригува. Твоят демон означава много за теб. А? Каква точно е връзката ви? Тя се отдръпна назад, сякаш я бях ударила. Ка какво? Нашата връзка? Като... Имате ли договор? Можеш ли да му заповядваш или какво? Тя преглътна няколко пъти, лицето й беше червено като цвекло. Имаме договор, но аз не го командвам. Ние работим заедно. Работим заедно. Въпреки договора ми се теран за обща цел, идеята замая ума ми. Как стана това? Ние се спасихме един друг. Тя леко докосна висящия на врата и инфернус, след което наведе въпросително глава. Загрижена ли си? За какво? За това, че не командвам Зилас. Повдигнах рамене. Няма да се преструвам, че той не ме плаши, но етеран също ме плаши, а той не е толкова лош. За демон. Звучиш като Амалия. Така тя описва Зилас. С поглед наоколо тя тръгна през стаята. Като стана дума за Зилас, трябва да го намеря. Отново се е заблудил. Последвах я към стълбището, като оставих Аарон да се обади по телефона. Не знаех, че е излязал. Тя бутна противопожарната врата и тръгна нагоре по бетонните стъпала. Не му харесва да прекарва часове наред в инфернуса. Какво е да си вътре в инфернуса? Не съм сигурна, но всъщност му изглежда е скучно. Тя отвори вратата към основното ниво. Готова ли си за тази вечер? Докато навлизахме в прашните зали на малкия музей, почти отхвърлих въпроса й. Но страхът топтеше в костите ми и трябваше да си го призная. Ужасявам се, прошепнах аз. Ужасявам се да го загубя. Чувствам се така, сякаш го водим към собствената му екзекуция. Робин спря до мен, а съчувствието умекоти лицето й. Ти не го водиш. Той сам реши това, нали? Гърлото ми се стегна. Има голяма разлика между това да бъдеш принуден да направиш нещо и да избереш собствения си път. Тя се вгледа в коридора, а очите й губеха фокус. Изборът означава нещо прошепнатите й думи предизвикаха внезапен спомен. Зак се наведе към мен с зелените си очи, докато ми казваше, че съм митична като него. Изборът е по-силен от съдбата. Поколебах се, отърсих се от спомена. И осъзнах, че Робин все още гледа в пространството. Махнах с ръка пред носа и «Всичко наред ли е?» Тя отговори «Да, да, съжалявам. Просто, просто си спомних нещо, това е всичко» с скептично извити вежди се огледах наоколо. И така, искаш ли да му се обадиш или какво? Хеме? О, той вече знае, че го търся. Има си някаква причина да не дойде да ме намери. Да проверим втория етаж. Все още се мръщах объркано, докато тя се връщаше към стълбището. Забързахме към втория етаж и Робин ни поведе по коридор с разклоняващи се от него малки кабинети, всеки от които беше превърнат в експозиция за някакъв аспект от историята на полицията в града. Стигнахме до края и завихме към по-широк коридор, заслан с стъклени шкафове. Погледнах навън, докато минавахме пред един голям сводест прозорец. И нещо падна от върха на един шкаф. Приземи се, без да издаде нито звук, и двамата с Зилас се свлякохме на пода. Изкрещях, когато ръката на демона се заби между лопатките ми, забивайки ме в плесенясалия килим. Жултис, изръмжа демонът. Да се разхождаш пред погледа на ловците, учих те да бъдеш по-умна, ваянине. Изплюх вкуса на праха от устата си и изви глава. Зилас просто ме беше запратил на пода, но се беше приземил директно върху Робин. Тя се беше проснала по корем, а демонът беше върху нея, както се беше сгушил под прозореца. Зилас слез от мен, измърмори тя. И какви ловци? Той вдигна глава достатъчно, за да погледне през прозореца. Те наблюдават. Някой ни шпионира. Започнах да сядам и демонът ме бутна обратно. Кой? Хората. Трима. Опитват се да се скрият сред останалите, но остават на едно място и наблюдават, наблюдават, наблюдават. Лов. Планират. Ще ни устроят засада. Отново вдигнах глава, но този път по-бавно. Зилас го позволи. Снос почти опрян на перваза, се загледах в улицата. Хората се суетяха по тротуара и ми отне почти минута, за да ги забележа. Един мъж седеше на автобусната спирка, друг се беше облегнал на стената и гледаше телефона си, а трети се мутаеше край бутиков магазин за дрехи. Побихаме тръпки. Трябваше да са сектанти. Съдът сигурно беше забелязал, че използваме тази сграда и чакаха своя шанс да ударят отново планират засада, както беше казал Зилас. Какво ще правим? Прошепнах. Да намерим ново място и да започнем от начало сега, когато сме толкова близо. Робин се измъкна изпод демона си и приклекна между нас. Не си виждал някой да ни наблюдава преди това, нали? Не, отвърна Зилас. Дойдоха само днес. Тя оправи очилата си. Ритуалът е готов. Всичко ще приключи тази вечер. Трябва да се придържаме към плана, и ако те са тук, когато се върнем в полунощ. Ще ги издиря, довърши той, хрипливият му глас бе подплатен с нетърпелива безпощадност, а малиновите му очи светеха. Ако тези сектанти си мислеха, че серви съществува, за да ги защитава, тази нощ щяха да получат много грубо събуждане за това какво мисли този конкретен демон за тяхната идеология. Не, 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 извиках, размахвайки контролера на играта, сякаш това щеше да попречи на неоновозелената ми състезателна кола да излезе от пътя и да се блъсне в някоя сграда. Внимавай, засмя са Аарон, като блокира размахващия се контролер с лакът, залепил ръце за собствения си контролер. Ще си изцапаш гащите. Изкрещях, когато вишнево червената му кола се разби с носа напред в стълб за осветление. Колите на езра и кай преминаха покрай смачканата му кола. Благодаря много, Тури, измърмори той. Давай, езра. Зарадвах се, насочвайки смачканата си кола обратно към пътя, въпреки че нямах никакъв шанс да ги настигна. Покажи им кой е шефът. Той така или иначе винаги печели, оплака се кай, а палците му бяха стабилни върху контролера. Той няма нужда от мажоретка. Обърнах се, като изплезих език на електромага и езра издаде звук, ПФЕ когато случайно забих лакътя си в ребрата му. Упс! Съжалявам! Диванът беше по-малък от обикновено. Обикновено се разпръсквахме по всички налични мебели за вечерта на игрите, но някак си всички се бяхме оказали натъпкани на дивана заедно. Бях притисната между Езра и Аарон и нямах нищо против. Двамата с Аарон се състезавахме с нашите пушещи останки, на половин обиколка за Тезра и Кай, които се бореха за първото място. Езраз печели с една кола, разлика, а Аарон ме победи лесно. Е, добре, защо винаги губя в собствените си игри? Оплака се Аарон. Когато си недемонизиран, ще видим кой ще печели през цялото време. Ще изгуби ли подобрените си рефлекси? Замисли се кай, а увеличената сила? Или това са постоянни промени? Кой знае? Езра ги погледна, а изражението му беше сериозно. Истинският въпрос е дали ще загубя демоничната си телепатия, която ми позволява да чувам всичките ви мисли. Тримата го гледахме несигурно. Той се усмихна. Просто се шегувам. Изпуснах дъх, леко паникьосана от идеята е зрад да има телепатия. Бях се отдала на твърде много палави сънища, за да бъде това нещо друго, освен смущаващ кошмар. Той вдигна контролера си. Още един рунд. Аарон погледна часовника под телевизора. Нека да приключим остават ни само още няколко часа. А ние с Аарон имаме работа за вършене. Добави Кай и се изправи на крака. Да, изправяйки се, Аарон разпери ръце над главата си. Хайде да вървим, Кай. А, работа. Последвах го с Кай към задната врата. Каква работа? Езрани последва и спря на вратата на кухнята, а изражението му беше същата смесица от объркване и изненада, която изпитвах и аз. Демонът на Робин е забелязал у нези момчета да оглеждат музея, обясни Аарон. Ще претърсим целия квартал, за да се уверим, че е безопасно да продължим с ритуала. О, поколебах се, докато двамата магове обуваха обувките си. Имате ли нужда от помощ? Не. Остани тук, Сезра. Аарон грабна ключовете си от плота. Използвай добре времето, докато ни няма. Добро използване. А, Кай го последва, като каза през рамо. Ще се върнем след час и половина. Хванах вратата, когато тя се затвори, и изкочих на задното стъпало, а студът от бетона проникваше през обутите ми в чорапи крака. Момчета, наистина ли е безопасно да? Те стояха на няколко метра от мен, сякаш знаеха, че ще се втурна след тях. Смехът от играта ни от преди няколко минути беше избледнял, заменен от тиха тревога и скръп. Спрях се загледана в тях. Ще се справим, Тори, промърмори Кай. Върни се при езра и не се тревожи за нищо, докато не се приберем у дома. Но имаме шест години прекрасни спомени с езра. Гласът на Аарон беше мек, нежен, тъжен. Вие нямате. Използвай това време за вас двамата. Болка проряза гърдите ми. Езра няма да. Той няма да умре тази вечер. Но може и да умре. И всички ние го знаехме. Влез там, тори, любезно нареди кай. Ще ти пиша, когато се върнем. Кимнах леко и те продължиха през двора и през портата. Вратите на автомобила се отвориха и затвориха, после двигателят заработи. Когато джипът се отдалечи на заден ход от алеята, а фаровете проблясваха през оградата, аз се върнах вътре. Езрав все още се беше облегнал на вратата на кухнята, а по лицето му минаваха сенки. Треперех на мястото си, а в мен се бореха ужас, скръп, надежда. Отричане и кипяща паника емоциите, които бях сдържала цяла вечер. Толкова много се опитвах да ги отричам, да запазя позитивността на този ден, но сега не можех да се справя с потопа. Езра разтвори ръце в знак на покана. Изминах спринтирайки цялата дължина на кухнята. Той ме хвана, приближи ме към гърдите си и ме притисна към себе си. Обгърнах раменете му с ръце, стискайки го с всички сили. Стотици прегръдки преминаха през ума ми точно като тази, но съвсем не като нея. Стотици прегръдки, изпълнени с топлина, спокойствие, сигурност, приятелство, смях, сълзи и любов. Споменът за първата ни прегръдка, за онзи неудобен въпрос, който бях задала в коридора на апартамента на Джастин, се раздув мен. Седмица след първата ми смяна във Врана и Чук, в нощта, когато Аарон беше нападнат, докато ме придружаваше до вкъщи. През май миналата година преди 9 месеца. Точно 9 месеца, осъзнах изведнъж. Аарон беше нападнат на 19 май дата, която никога нямаше да забравя, а днес беше 19 февруари. 9 месеца ли бяха всичко, което щях да получа сезра? Три четвърти от годината? Едно лято, една есен, една студена зима на стрес и тревоги. Но никаква пролет, която да размрази леда и да върне слънцето. Разтърси меридание. Но бързо го потиснах. Ръцете на езра се стегнаха, после се отпуснаха. Наклоних глава назад, борейки се с сълзите. Очите ни се срещнаха и в погледа му имаше тъга, но имаше и сила и стомана. Хванаме за ръка, поведеме към всекидневната и ме насочи към дивана, преди да се отдалечи. Стъпките му се изкачиха по стълбите. Чу се тракане на врата, която се отваряше и затваряше. Връщане на стъпките той се появи отново, носейки китарата си и седна до мен. Постави китарата в скута си, издърпа всяка струна и нагласи щифтовете, след което постави лявата си ръка върху фрезите. С едно движение на пръстите му от китарата се разнесе звук. Появи се непозната мелодия, която звучеше меко и скръбно. Те танцуваха в бавна спирала, падаха и падаха, някак си ставаха още по-тъжни, докато сълзите не заляха лицето ми музиката се забави, докато той не изсвири единични ноти, меки, угасващи, умиращи. Прегърнах се, като едва се държах на едно място. Лявата му ръка се местеше по фризовете и палецът му докосваше нова нота. Пръстите му отново се раздвижиха и мъчителната мелодия започна да се издига, вместо да спада. Тя се надигаше и някак си звучеше като надежда. Звучеше като призив за бъдеще, за по-светъл ден звук на обновление и възраждане. Песента на бъбна в ярко, крещендо, което звучеше с очакване, преди да избледне в тишина. Той изчака дълго, след което измъкна една проста нота. Научих тази песен, когато бях дете, мисля, че бях на 12. Винаги, когато всичко ми се струваше прекалено много и исках да се откажа, я свирех отново и отново. Извих ръцете си толкова силно, че ме заболя. През целия си живот съм бил тласкан от други хора. Той свири един акорд, после още един. Всяка голяма промяна, която съм преживял, е била заради някой друг. Родителите ми съдът Лекси, Етеран, после Аарон и Кай. И накрая, ти, аз, гласът ми се изкриви. Не исках да. Не беше лош тласък. Тори, промълви той. Ти ми помогна да осъзная колко пасивен съм станал. Как съм престанал да решавам каквото и да било? Бях спрял да искам каквото и да било и просто чаках края. Казвах си, че просто живея в момента, но всъщност вече не живеех. Той прокара ръка по грифа на китарата си. Наистина обичам музиката на живо, концертите и музикалните фестивали. Това, че съм магиосник демон, не ми пречи да посещавам концерти. Няма причина да не мога, но никога не съм казвал дори на Арон, и кай, че това е нещо, което бих искал да правя. Просто забравих, че е нормално да искам нещо. Очите му, меки и топли, се издигнаха към моите. Тогава срещнах теб. Гърлото ми се сви и не можех да дишам. Не искам да умра, но може би ще умра. Но мога да го направя, защото аз реших. Няма да се подхлъзна към лудостта или да чакам Дариус да ме прибере като болно куче. Това е моят избор. Това е което искам шанс за истински живот. Страхувам се, но това е различен страх от този, когато всичко беше извън моя контрол. Езра, задавих се. Тиха тега докосна усмивката му. Не мога да кажа, че не съжалявам, но каквото и да се случи, никога няма да съжалявам за нито един миг с теб. Избутах китарата от скута му, хванах лицето му с две ръце и го целунах. Целувах го толкова силно, че си бях наранила устните но не ми пукаше. Болката се присъедини към изгарящата агония в гърдите ми. Ще оцелееш, изпъшках срещу устата му. Ще се справиш. По-добре от добре. Той впи ръце в косата ми. Ще бъда себе си за първи път от 10 години. Качих се в скута му, а устите ми се сключиха. Отчаяно. Спешно. Ръцете му ме обгърнаха. Едната му ръка хвана косата ми. Целунах го по-силно, по-дълбоко. Как можех да го загубя сега, как можех да загубя това прекрасно, ужасно, мъчително, красиво нещо между нас, когато то едва беше започнало? Пръстите ми загребаха по раменете му, после се спуснах надолу и хванах долната част на тениската му. Трябваше ми още. Имах нужда от всичко. Имах нужда от него сега, преди да е станало твърде. Тори, прошепна той. Стиснах тениската му, а крайниците ми слабо потрепваха. Искам това да бъде само между нас. Само двамата. Той погали тила ми. Прекалено съм забъркан сетеран и. Вдигнах глава. Ръката му се премести върху бузата ми и от миевицата сълзи. Искам да бъда с теб като себе си, и докато той не си отиде, няма да знам кой съм в действителност. Не знам откакто станах демоничен мак. Но гласът ми беше дрезгав, почти беззвучен. Ако чакаме, а ти, не. Просто ще трябва да оцелея тази нощ искам да открия себе си и искам да го направя с теб. Кимнах, дори когато сърцето ми се разкъса на парчета. Той искаше да ме обича като себе си, а не като демоничен магиосник с друго същество, вплетено в съзнанието му и споделящо тялото му. Ако това означаваше, че ще изгубим последния си шанс да споделим този вид интимност, щях да уважа решението му, но той щеше да оцелее. Щеше да оцелее. Трябваше да го направи лежахме заедно на дивана, той спънат по гръб, а аз легнала срещу него, краката ни преплетени. Той ме галеше по шията и гръбнака. Аз докосвах лицето му и го целувах отново и отново. Държахме се един друг в очакване. Искахме времето да дойде. Искахме никога да не настъпи. Задната врата штракна. Стъпки. Пауза. Това работи по-добре без дрехи, сухо отбеляза Кай. Гледай си работата, промълвих аз, с затворени очи и буза, опряна на гърдите на езра. Как мина? Добре. Няма следа от онези сектанти или нещо друго подозрително. Езра се напрегна под мен, после седна и ме вдигна със себе си. Той ме издърпа на крака и се изправихме срещу Аарон и Кай. Твърдата решителност беше заменила предишната им скръп. Чакането беше свършило. Сега беше време за битка. Не знаех с кого или с какво ще се бием, нито дали има враг, с когото да се борим, освен магията, която свързваше Езра и Етеран, но щяхме да се борим с всичко, което имахме. Езра отпусна рамене назад и с онова стабилно, успокояващо спокойствие, което ме беше изумило още от първата ни среща, погледна към тримани. Готов съм. Той сбърчи вежда. Да призовем един демон. Под блестящите флуоресцентни лампи Езра – стоеше в един от двата кръга вътре, в 25-метровия външен пръстен, който Робин и Амалия бяха начертали на пода в мазето на музея. Беше облечен в пълно бойно снарежение, включително ръкавиците си за разбиване на лоши момчета с туманени кокалчета и лакти. Кай, Аарон и аз бяхме разположени от лявата му страна, извън сребърния масив. Ние също бяхме облечени в бойно снарежение, моят колан около кръста ми, шарпи в ножницата на гърба на Аарон – а жилетката на Кай беше заредена с малки оръжия. Дали се бяхме облекли за битка, защото се чувствахме по-силни в тези дрехи? Или защото това беше начин да признаем сериозността на тази нощ? Робин застана срещу нас. Тя не се беше облякла за бой, носеше сив половер под коженото си яке, но не бях сигурна, че притежава истинско бойно снаряжение. Амалия се беше разположила срещу Езра, с лице към него, и изглеждаше, както винаги, хъпливо позната в клин, високи ботуши и собствено кожено яке. Никога не бях обръщала особено внимание на Амалия. Наред с загадките на Робин, ученичката магиосница ми се струваше някак незначителна, но бях променила впечатлението си за нея.